Здравейте, аз съм Тото и вие гледате при Тото в моя канал Тото Йото. Добре дошли, надявам се си изкарате хубаво, приятно и те така. Днеска мой гост е един човек, който преди много години срещах на стълбите в BTV, той дори не си спомня. Срещнах го и му казах: здравей, батко Мариан, много си смешен. И той ме изгледа много странно. После с годините разбрах, че всъщност не искал да ме обиди, а просто навлезнах грубо в личното му пространство, за което сега искам да му се извиняш, му се извина. Затова просто реших, че много се развълнувах, като го видях. И искам да знаете, че не по-малко се вълнувам. Сега всички са го видяли още от както стоиме горе и сега слезнахме тук долу. Вълнувам се не по-малко от това да си говоря пак с него. Всеки път, когато имам възможността да го срещна, то сега вече е в Левски ГЕС се случва това, преди се случи на центъра на София. Винаги ме е поздравявал, винаги се усмихвал, а и наскоро пусна един невероятен пост в неговия Фейсбук, който в един разговор с неговата малка дъщеря относно моята песен Чужди усмивки, за което съм изключително благодарен, че е седнал, поговорил с нея за метафорите от преди това, за да може днес тя да върти тук хамстера и да мисли. Ето това се казва родител. Да накара дъщеря си да мисли върху тъпи рап песни. Много съм благодарен. Ето този странен човек е при мен. Не, като казвам странен, ето още нещо се сещам така, например, ви сте странно, странно. Представяте ли си как актьор, който вие комерциалната публика познавате като комедиант, също така той има награда за комедиен актьор, той ще му поправи, аз не съм много сигурен тук, в такава пиеса и също така пее. Има награда и за музикално. Номинации, награди, аз не съм много запознат. Затова обаче съм си го извикал да си говориме, защото знам, че той ще ми даде една много хубава усмивка, едни много яки майтапи, които той ще си ги разбере в повечето пъти, аз не, но това е той. Това е той. Човека с сигурно над 1000 образа, гледал съм го в театъра, гледал съм го в шоуто на Слави, гледал съм го в телевизора, нем търпение да ви го представя и вие да го гледате в моето предаване, а именно Мариан Баче! Кепът се, ски, кепът се. Това беше каш, нали? В смисъл, музикален. За откриване на предаване. Да, просто... Браво, Евгений! Много благодаря, много благодаря за страхотно представяне. Не ги караш и правя каш на всяка приказка. Добре, аз така ще им подавам, коя трябва да е смешката, нали? Смисъл да кажеш да подавам. По някой път има... Да, ти сипваш сега. Това е хубаво. Не, бе, аз сам колко да намокрим дъното. Ето, да. И масата. Да. С диетокс. А, добре. Значи, когато ти ме покани за това... Какво се казва? Шоу? Подкаст. Подсета е. Разговор. Не, слагаш ударението на подкаст, което не звучи добре, трябва да е подкаст. Уто не го... Аз имам проблем с него. Да, защото ако вземе само първите 4-5 букви от думата, става съвсем различно и затова трябва да внимаваме. Защото все пак има аудитория, която ни гледа, която за съжаление е малка и трябва да се съобразяваме с това. Няма такова нещо. Значи, когато цъкаме, когато качвам нещата в YouTube, да. Аз ще кажа, например, в телевизията не е така. Като я качвам в YouTube, YouTube му пита, това произведено ли е за деца? И ти какво викаш? Не. Това не е нещо, което мога да гледа ти деца. Ти колко си долен? Това, че... Ти много добре знаеш, че го гледат деца. Ма аз не знам. Значи, ти не знаеш. Виж, ти възрастни хора, пенсионери. Твоите деца имат ли YouTube? Едното има, другото гледа от кака си. А познайте кое е, нали? Значи, има си YouTube Kids, което аз съм направил за моя син и за моя брат, който е на 9. Те не знаят за тоя YouTube. И там не е при Тото, там е при Тото. Нали смисъл? Имаме детска версия за при Тото, нали? Която не е при Тото. Между другото гледат тебе. Да, разбира се. Гледа и слушат тебе. Това прави моя брат. Има много филмчета в интересна истината, където моя глас върши. Ще стигнем до това, моля ти се. Когато разбрах, че си ти... Това е част от това, да те срещнах по стълбите. Толкова много неща исках ти кажа. Тогава обаче, как ти кажа, човек, аз бех е така до тебе. Израсъл си с моя глас, нали? Да, да правиш. Да, не, да. Това е истина. Първо, много ти благодаря, че прие. Аз ти благодаря, да, че покани. Защото ти казвам, че не бях сигурен дали съм за тук. Ще ти кажа защо. Значи, ти кажа, много искам, нали, да дойдеш, така към добре ми ще дойде. Дай да за какво става въпрос, нали? Отивам, аз пускам си YouTube-та с жената, децата са легнали, защото знам, че след като си ти, не трябва да е детския YouTube, нали? Трябва да се внимавам. Така е, да, и така е. Аз си пускам си аз така и сядаме с жената и тя, гледаме едно, гледаме второ, тя, и ти не си запри там.
Викам, така ли ще каза, че не си за тук? Дека, защо ти казваш, ще го слепоставиш човека? Викам, защо го слепоставяме? И казвам, виж какви нека хубави, така весели хора, пиват, това, онова. Ти къде? Ти къде си? Минава Косто вече, малкото, това е малката ми дъщеря, минава вече да казва лека. Каква става, тук не нещо да се ориентира? Викам, тук ще бъде, тук ще хода при... Да, това е със жената. Ще хода, нали, при, при Тото на гости. Но те пият. И аз казвам, ми да, те пият. Ти няма да пиеш. И аз казвам, ще кажа едно на здраве, защото на здраве трябва да се каже. Много е нелепо, защото има много хора тук, които само седят и не гледат как ние си казваме на здраве, а те... Те си къркат и те имат... На всички им е сипано. Значи да знаете, наистина на всички им е сипано. Бях озадачен. Мисля, че е само за пред камерите. Не, да. И тогава жената, тя е в детайлите, каза, забелязваш, хората си пиват, нали, ти не пиеш, вече правиш лошо впечатление. Викам, да, така е. Викам, но вика, нещо, което да им липсва. Викам, какво им липсва? Немат мезе. Да, не имаме мезе. И тогава жената каза да знае. Кажи, че е. Кай си донесъл? За мезене! С гигмония взял! Не, така че да знаеш, че това е така. Вика, не, поне няма вечерям до вечера, нали, като се приема. Така че, не, внимай, че отива с обелки, нали, те трябва да са чоплат, така, нали, т.е. Един път опитахме да сложиме мезета, си спомням, и писаха сигурно 20 човека в Инстаграма, така, ой брат, какво рупате там, нищо не разбира, само се чува. А, то това е, значи този епизод съм го изпуснал, нали? Добре, оставяме ги само за красота тогава. Но пък виж колко е хубаво да пълнат масата, да. Виж пък колко, ама не мога, аз не мога да не ги пипам. Не мога, трябва да си взема. Те от скъпите съм видял. Да, между другото, те са много вкусни. Те са, нали, поне всички взима една 6 лева там в телевизията за плата. И мога да си позволим веднъж месечно ядки, нали, Коледа и Приток. Това е. Между другото, като каза в телевизията, се сетих сега, като влезнахме горе. Горе има една стена, на която гостите се разписват. И така да, събираме си автографи от тях. И аз му казвам, стъпи на дивана. И спокойно и напиши. И той ми вика, стъпа на дивана. Вие сте тук само от враца. Само тия. Ние от Банишора, не стъпаме по диваните. Ти си софиянец. Софиянец, да. Как се оправиш там с уния? Ти си само ти софиянец. Иванката. Там долу в... Левски Ге, който е тук до нас. Той е Ванката, чак па от София го служи и него, нали? А не е ли Ванката? Той е в покрайнините някъде си пак. Ти каза за НДК преди това, живее на 3 км и 70 метра според GPS-а от НДК, нали? Докато Ванката си ползва винетка, да се разбереме, за да дойдем. Да, да, да. Пътува си, да. Много... Кажи ми ти първо как попадна в този екип. Аз преди това, ти ще му поправиш, аз преди това бях гледал кастинги. Правиха. Ники спечели, мисля, че. Ники Станоев, да. Да, Ники. Кастинги за актьори. Правиха кастинги за това, ти за това, ти за такова. Краси Радков го взеха, трябваше човека да дойде на гости на Слави, това го види. Се, от как да кажа? Преди това сме видяли, да. Да, нещо с изречение, да е, как да кажа. Нали? Да, с изречение го кажа. Обаче в един момент ти просто, в един момент просто се появи. Да, много беше изненадващо. Как, откъде идва тая идея? На кое? Ами идеята винаги идва когато нещо отзор. Нали, смисъл, те не същото е било нещо хубаво, вървело изведнъж ще даде, не? Да. Не, тогава всъщност, нали, мисля, че една година преди да направят този кастинг с Ники Станоев, да, който спечели, да. Една година преди това мисля, че си тръгнаха Любо Нейков, Руслан, нали, когато те да създадоха, нали, да, там да. Dream Team, с Евтим Милошев и така нататък. И, нали, там са оголи малко сектора, да. Останаха само Виктор и Краси. Да. И тогава те една година, докато решат. Това бяха моите спомени. Малко, те са малко хем отстрани, хем вътре, после и са ми се слели, разбира се. Ага. Вече бяха всяка вечер за актьорската вечер, канеха гост актьори, които да бъдат, да, нали, бях Аня Бенчева, Катито, да, Евро, имаш един такъв и от момент. Старите, и аз като споменах Евро и Пенчева, то ясно са от старите. Да, да, смисъл. с усмивка го казвам. Бъде, така. Така, да. Тогава те направиха този кастинг, но аз не бях още в...
така, погледът ми не беше се насочил нататък още, защото значи аз влезах на 1 октомври 2007 година в екипа. Еха, да. Тъй си 13-14 години вече? Вече да, ми към 15 отиваме вече, да. Октомври месец тази година станат 15 години, как съм в този екип. Да, да, и аз така като погледнах. Аз имам чувство, че не беше толкова давна това. Да, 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 всички имаме такова чувство. В един момент се обръщаш и гледаш 15 години ти си в този екип. И всъщност какво се случва? Ники Станоев... правиха го този конкурс, гледах, имаше много мои колеги, с които съм работил в театъра, така, изведнъж така, но нищо повече от това някакси не се случи. Да, и една, аз през това време, както се говорихме преди малко, много филми съм озвучавал, особено детски. Имаше по едно време много детски канали, които трябваше да се захранят с анимация. Да. Обикновено в дублажа се взимат актьори, които повече работят в кукления сектор, за да могат да си преправят гласа, точно така. Едно, ти не си от... Аз не съм куклен актьор, да, но така, лека по лека започнах, тъй като бях напуснал 2005 година театър София, защото тогава нещо не се разбрахме с директорката на театъра, поради причини, които смятам, че не трябва да се взимат решения, които се взимат под въздействието на други неща. Това понеже не са понеже само са слушни, никой не го гледа, не знае за какво говорим. И аз казах, че пък няма, нали, да се съглася, нали, някой да ми определя така. И реших, че ще напусна театър София. А, ти на своя Да, аз не съм бил, не съм бил уволняван, да. Само Слави вика, ще уволна, но да и това не се случва. Там аз се самоволих. И си тръгнах така за 2 години, докато всъщност бях на свободна практика, докато започна. Тогава почнах много да озвучавам филми. Да. Да. И всъщност парите от озвучаване, които и тогава не бяха много високи, но аз имах много голям оборот, нали? Много неща си правил. Минимум по 3 смени ми се е случвало. Тоест от 9.30 до 2.30, от 3 до 8 и от 9 до 12 някаква вечерта, когато трябва да се заредят. Много, примерно, всеки ден едно филмче се излъчва, да речеме, нали, всеки ден се излъчва по една серия. Значи, това са 5 серии седмично, защото съм от неделя друг сегмент. Да. Друга имаше една Jetix телевизия, имаше TV7 Kids, примерно, ако си спомнеш. Тоест имаше едно поне 4-5 детски канала, които трябваше да се заредат с анимация. Всъщност толкова и с анимация и такива игрални, разбира се, но ти не можеш. Нямаше толкова много актьори, които да могат непрекъснато това да го озвучат, защото през цялото време, когато си така. Ти като го направиш с хрипта, нали, високо, ниско с хрих, нали. Здравей, здрасти. Какво правиш? Колко неко път озвучаваш? 4-5, нали, по някакъв път си говориш. Говориш сам със себе си, да, някаква пълна лудница и при когато е някакво много бързо, защото там колегите са го записали по-отделно. Да. Много бързо така и като някъде като сбъркаш и то режисер е казал, към откъде ще върнем? Той ка, дай, докато има някъде пауза. И понякога връщаме една страница, две страници назад. Ти си чел. Някъде се застъпил, нали? Или... Стига. Понякога път е толкова, понеже там отделни актьори са ги записвали отделно. Нали? Тук говорим, нали, за NAC Synchrone Voice Over, по-що говорим за това. Нали, адски много се струпват нещата, когато така се е случило, че казвам, в един епизод трябва да си говори бащата с сина, аз играя. И ти си Да. И в момента, в който този режисьор види където има пауза, вика оттам. Викам, пък викам от началото на епизода, защото дойдох на работа днес, нали? Да. Аз трябва да почна още веднъж да го озвуча, нали? Така, та всъщност така, и става вече 2007 година и идва в един от сериалите, идва едно ново момиче. Значи обикновено, когато озвучаваме, обикновено са, да кажем, петима актьори, обикновено 3 мъже, 2 жени, по принцип ролите са така, повече са мъже, повече за жени. И обикновено гледаме, за да въведеш нов човек в дублажа, защото е много специфична работата. Да. Тоест с едната слушалка слушаш английски, с другия слушаш себе си. А, ти тайминг гониш, той като отвори устата. Гледаш се едното око, гледаш, нали, в, нали, малко, то ставаш малко идиос, нали, така, да като раз... някакъв езика да поназнаеваш, след това просто свикваш много. И винаги гледаме да вкарваме по един нов човек в екип, тоест такъв, който да го обучиш. Така. Защото представиш 5 човека, които и 5 имат... Да, не е окей. Не така да му даваш, нали, на мен са ми давали първо с добър ден, дали да кажеш, нали, тя се готва 5 минути да кажа добър ден, следа страница,
Извинайте, може ли да пия вода, нали? И те всичките, имаше такива колеги, нали, които някога бяха много добронамерени и търпеливи. Имаше такива, които, разбира се, като навсякъде, има такива, които кацата, да, в кацата с меда ще ти турат веднага едно, да, супена лъжица с... Ай, да не казвам лайно, че не е хубаво, нали, но да, катран, да кажем. Нали, да. Лайно е гадна дума. Не, не трябва, слушат деца. Те, да, не трябва. И, това е за детския тото. Да. И, и примерно, имаш един колега, примерно, четеш, правиш грешка, а тук... Подсказва ти? Не, той се изкашля, за да се спре записа. Да, да. Примерно нещо дребно, някой път казваш, това минава, нали, някаква, да, дума, да, да, заплея се, но минава, нали, има неща, които не минават. Нали? Е, да. И всички, както да не му казвам името, че е известен, да, нали? Киро, какво става? А, аз мислех, че го чухте, че сбърка. Той е търчка, той е така. Викам, аз сбърках ли? Викам, извинявам се, ако има нещо. И така да, не съм имал много такива случаи, но като бях млад, имаш такива. Имал съм случай, когато съм реагирал, викам, аре да не реагираме по този начин, защото да, на никой майките ни не ни е родила в дублажните студия, нали? С... да, и с едното око да следи тук, едното око, така. И тогава всъщност дойде едно ново момиче в... Задай ми някакъв въпрос, докато пия, да не е пауза. Не? Аз исках да говорим точно за, за дублажите, защото... Така, и за дублажите. И, и влиза едно на момиче, много плаща, една колежка от Кукления театър, която, нали, така, всички казват, колеги, нали, момичето е ново, и каме, няма проблем, ние хахо-хихи, нещо се закачаме. Момичето много, добре, много бързо влезе в час. И ние си разменяме телефоните, това онова, и може би това е, това е лятото. Значи дъщеря ми току-що се родила, тя е родена юни 2007, някъде към август месец, ние продължаваме да зареждаме детските канали. Да. Тя ми се обажа, казва, обажа ти се така и така, Мими, викам, здрасти, Мими, абе, брат ми си търсят, значи, нови актьори за шоуто, и ми казва, кажи ми какво да гледам по театрите, нали, че сега просто трябва, нали, така, така, и аз му казвам, няма какво да гледаш, аз направо ще ти препоръчам един страхотен имитатор, защото покрай дублажите, нали, да, всички тия неща, нали, страхотен, страхотно чувство за хумор, така, така, нали, нямаш нищо против да ти дам телефона на брат ми. Викам, всичко е много хубаво, кое е шоуто и кой е брат ти, да започнем с тия по-простите неща. Да. Тя, о, да, извинявай, брат ми е Тошко Йорданов, шоуто е... Извинявам се, все тая, остави го. Нещо скъпо ли падна? Ами, не. А как не? Я дай да го видя. Какво е това? YouTube ни го изпращат, като имаме 100 000 абонати. Не, 100 000 абонати, извинявай, ако има нещо. В моя YouTube канал има двама, така че... Абонири се веднага долу. Ако видите, се абонирате, да. Не, но хубаво е, това е, тук ще го държа да го гледам, така да ми напомня, накъде трябва да вървим. Добре. Имам две такива, да. Две по 100 000? Да. Е, значи едното мога взема. Взимай го точно. Защото е метално, мога да се подпре нещо. И, кажи защото се предава. И така, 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 викам, добре, така, обажат ми се. И ми се обажа един ден, съответно, Тошко Йорданов, защото, да, Мими е сестра му, нали, Тошко ми се обажа, пич, нали, той винаги така, да, знаете, нали, той... Той няма значение дали е в шоуто или в политиката, то всичкото е пич. Да. А това е първият път, който се чувате, така. Да, пич. Добре. Аз вече му имам телефон, разбира се, нали, вече вълнуващо, все пак 2007 година. Да, бе, все още сме, все още сме си в BTV, нали, така. Нали, никой не е подозирал, че Левски Гет съществува. Не. Да, се да отидем там. Ние, ти вече живеехме тук, само ние знаем. А, значи има такъв. Едно село на София, да. И сега пич, моля, дойдеш в понеделник, нали, тук, нали, така, нали, така те пробваме. Викам, добре, да, викам на жената. Ами ще ме пробват, те не са ме виждали никога. Какво да, как да има пробват? Гати. Ти си отиваш на кастинг. Това е жесток. Някакъв такъв кастинг, който е в движение кастинг, което е готино, нали, че не идва комисия Слави, който сте мутил в слава. Да, да, и вика, ръжи нещо смешно. Да, точно. Кажи, ти знам вкуса. Кажи, смешно. Или по-скоро, като ти знам вкуса, какво ти кажа смешно сега? От капа си разбрал. И викам, добре. И така искам на Милена, викам, супер, значи отивам там сега. Ще бъде супер яко. Значи си го на една седмица, аз ще гледам шоуто отвътре, как се случват нещата. Така, супер, така. Значи ще подготвя. Аз така ще се подготвя за голямото, нали? Аз съм професионалист, аз не мога влезе от главата за краката. И така, идвам и отивам към 4 часа на репетиции, ми дават, нали? Така, дахме един скетч. Разбира се, проститутка. Те са те... Хора... Имаме ли го, Мариан? Да, супер. Дайте го играем проститутката. Те не знаят само, не така. Е, така. Аз съм с 4 номинации за Скер, само ще точно ви кажа. Така, точно. Аз идвам от театъра, където нещата се правят толкова дълбоко и продължително. Те казват, да, проститутка. Викам, добре, проститутка, проститутка. В крайна сметка всичко е за пари.
няма как. Това дете трябва да се храни. Да, аз съм на свободна практика, няма как. Да. Към добре, отивам аз така. И да прочитам, прочитам текста, да. В интерес на истината, този скетч още го има в интернет. Казваше се... Долитоксити. Почва и човека с интернета. Е, да. Казваше се, героинята ми се казваше... Примерно Цура ми Янкова. Нали, как да се казва? Да, да, да. Една така. И всичко много хубаво, викам чудесно, супер. И Виктор ми казва, моля те, пробвай си високите обувки, тук колко глезени съм изкълчил, нали, да. В това, тогава беше още с ония кривите стълби, нямаше го ескалатора. Те, всяка стълба беше различна по дъгъл, различна по големина и с различни. И двата парапета беха различни. Тие така слизаш на страница. Викам, добре. И обличат ме те така. Аз тогава бях и 20 кила по-млада. По-млада цура. По-млада цура, нали не съм това. И така, нали, както и да е, така, слагам аз високите обувки, в рингова ме облича като проститутка, нали, всичко да. Ясно. Почвам аз да слизам по стълбите, така репетиция, нали, внимателно, както да. Ми е казал Виктор. И почвам аз и 3-4 пъти слизам. Почват вече новините, те нали, бяха, почваха в 7 часа, да, ние записахме след новините. Да. И аз така, и по едно време новините върват, ама те са в другото студио, аз нямам проблеми. Но си пробвам, как ще сляза, къде ще се спра нещо, нали, дали ще изтанцувам, нали, защото знам, че има каш. Да, намисля да. Се. Не, аз първо мислех, че това ще някъде към петък ще ме пускат. Той къде не до вечера за предаването. Първи инсулт. Нали? Да, добре. Екстра систо ли фациалис малко? Да, да. Викам, добре, това към не беше добре. Към, няма ли да гледам? Няма кой да те чака. Ама, добре, добре. Ти си вече на работа. Викам, те ме пускат днес, ме пускат днес. И то в актьорска вечер, където нали, ни гледаха нали, 1 милион души нали, с всеки понеделник. Аз в първата част преминавам. Майко мила, и майко мила. На пангара веднага. На пангара веднага и разбрах, че нали, така се учиме да плуваме. Моля, плуваш, сега ще провери. Да. Така. Плуваща проститутка. Плуваща проститутка, да. И циците отгоре, разбира се, да така. И пускам се аз по стълбите, да. Репетирам и новините върват. През това да. Време явно тръгва репортаж и чувам Ани Сарич. Коя е тая, бе? Коя е тая с тия токчета, дет ми се разхожда? И изтичва една някаква оплашена асистент. Извинявам се за силния звук, между другото, че си изкрещях. Аз го внимавам много внимавам. Така, да. И минава една асистент, която не е тая, той е. Как той е с тия токчета? Аз защото съм по токчета, но по дънки и така съм се облякал. Нали? Да, ти си репетираш ходенето. Аз още не съм се облякал, нали, с това. Да. И тогава всъщност се запознах с Ани Салич по трудния начин. По токчета. Която вика много, нали? След което, нали, разбира се, много сме се смяли с нея, тя така. И идва, така, минава всичко, окей, преминава, вечерта се прибирам, Час на следващата сутрин за първи път не бях на дублаш. Защото аз съм всяка сутрин така. И Милена му остава, спал съм сигурно до 12 на обяд, такова напрежение. Защото ни вечерта го гледахме, нали, то беше смешно, забавно, но така. Вълнението, имаш, да, вълно, първа работа, беше, да, това е първа да, работа, човек. така. И обаче към де, това мисля, че никъде не съм лукал, към де ще се стори, значи аз съм без работа, по принцип, освен тези неща, които озвучавам и играех в акт този джаз в Народния театър, в мюзикъл. И, но така, смисъл, не е така, постоянна работа, не мога с един хонорар от Народния театър да си изхрабваш семейството и нали, тези дублажи ме спасяваха. Всъщност, и, нали, жената вече беше ни се родила Александрина, съвсем имаш нужда от такъв тип нали, обгрижване. Да. И сутринта към 10:30 ми звъни телефона. И тя ми лени, всичко гледах да затворя, забрал съм ти изключи телефон, няма проблем, някакъв непознат номер. Добър ден. Мариан Бачев. Кажи, кое искаш? Да. Едно момиче много любезно. Ами, обаждаме се от Global там. Каквото е, нали, Джуди, от името на Джуди Халваджиан. Global Films, да? Да. Films. От името на Джуди Халваджиан. Викам, да, добре, кажете. Аре. Ами, вчера ви гледахме в шоуто на Слави и искам да ви поканим на един разговор да почнете да работите за нас. Вие там започнахте ли договор? Имате ли договор? Да. И аз казвам, ами, всъщност, не, нямам, аз сега съм за пробно. Да. Нали така? Така, ми много хубаво, моля да дойдете на един разговор. Към чакайте се. Веднага. Мога ли малко с Усафера, нали, ако е възможно, да. Нали? И казвам, примерно, ако решим утре или други ден, това е значи вторник или сряда те говорят, викам,
айде да видим днес какво ще стане, защото те бяха много доволни от мене. Да. Ще бъде адски глупаво, нали, да казвам да, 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 и паралелно да вода някакви други разговори. Да. И тя казва, да, разбира се. И във вторник те ме викат на обяд, ми се звънят, казват, можеш пак да дойдеш днес, като пробваме с нещо друго. Това вече 7-8. Това вече 7-8, да, да. От екипа на Слави. Да. И така, вторник, сряда, четвъртък пропуснах, петък пак отивах. Тоест имах 3 или 4 вечери подред с някакви малки пробички. Да. Значи много специфичното това, което, не знам, нали зрителите си дават сметка, е това да играеш скетч през AutoCue. AutoCue-то е текстовете, които текат, нали, на тези екрани. Да. На пръв поглед изглежда много лесно, много не би трябвало да има някакъв проблем. Да. Просто четеш и така. Въпросът обаче е да не се вторачваш в камерата, да, нали, и уж да говоря да сега с тебе, нали, а така, е така, и то става такава една, личи си много направено. Да. И всъщност аз съм един, който, нали, нямам проблем с очите и до ден днешен, мога да виждам от всички AutoCue-та, които се въртат. Върно? Да, аз мога да виждам и от това, ако се обърна, да, и от това, и от това, от всякъде мога да погледна. Отделно, че като актьор, който играе много в театъра, аз помня бързо текст, т.е. помня добре текст, но обаче като съм го завъртял по-добре, но да, вече се научих, когато работиш под стрес, по-бързо да се опитваш да го запомниш, да, като целта. Обаче после разбрах, че в скетчовете не е готино да си помниш текстовете, защото фразата, ако се объркаш, да, или редактираш, примерно смешката може би не всеки път ще излезе, да, или примерно човека на AutoCue-то не знае да продължи ли напред, да се върне, ако импровизираш, да, и стана много, много... Ай, плюс това, ти четеш войсовете, да, озвучаваш, да, и там също си така. Какво се оказа обаче? Така, точно така. Какво се оказа? Да, че това има голям... Ти много интуитивно разбираш това, че всъщност... Когато за първи път изчетох AutoCue, жената ми казва, когато и до ден ще работи с нас, казва, а бе, ти чел ли си някъде друга да AutoCue? Аз казвам, никога. Казвам, ти четеш с изключителна лекота. Да. Към, аз толкова глупост съм изчел от тия филмчета. Нали? Аз, да, стига да са сложени за препинателните знаци, да, за петайките, да, къде какво. Аз не мога да се объркам, освен ако не е терминология. Нали? Бихлорфенитрил, амоксифутрол, кендеропракс, нали? Примерно някакво лекарство да кажеш. Да, нали? Да. И тогава трябва да си го разцепиш на някакви срички. Нали? И всъщност това много ми помогна много бързо да навляза в това да... Игра с AutoCue, да. В игра с AutoCue. Всъщност, защото, нали, най-голямото предизвикателство, когато имаш някакви образи, ти да си мислиш за това как го правиш, какво изглеждаш, да, как изглежда, а не да мислиш и за текста, да, като знаеш, че това днеска ще го изиграеш, утре ще се коментира до обяд и след това вече е забравено. Нали? Да, телевизията е, знаеш как, и тя така бързо ликвидно върви. Да. И всъщност това ме научи да съм винаги на штрек по отношение на текста. Какво става? Четвъртък, петък, аз обаждам на, да, тази дама. Връщаш в Глобал, връщаш. Да, връщам да кажа, че за момента, да, викам да задържим малко, значи това е октомври месец, нали? Ама те не ти предлагат договор. Не, предлагат ми да седнем да говорим за работа. Тоест, не, бе, не, 7-8 не ти предлагат договор. 7-8, а още нищо не са ми казали. Ето, това искам, но и аз, да, не мога. Нали, моята интуиция, аз ако съм, работодател, ще се издразна, ако някой докато пробвам паралелно с него води някакви други. Аз казвам, това бяха, нали, условно казвам, двете конкурентни ситуации. Фирми. Продуцентски компании за телевизия. Вашата, да, фирма, да, поздравява вашата фирма. Най-добрата фирма. И в този момент решавам аз, че ще трябва да попитам вече 7-8, какво, да, правим, нали, защо не съм казвал, понеже има огромен интерес от другата фирма, нали, да, да, толкова много, да, голяма конкуренция, има две фирми в това бранш. И те тогава ми казват, ми до декември месец ти предлагаме пробен там договор. Да. Нали, така да видим дали ние ще се харесваме взаимно, и това е нормално, разбира се, дали може да работите, защото 27, месец, 7 години, окей, вече, нали, да кажем, нали, шоуто на Славия в BTV, да, нали, в абсолютен вихър. Няма, нали, кой ли не се опитва на този сегмент, така 10 и половина се сещаш, нали, всички да се качат. Даже и Иван и Андрей, те бяха и тук. Иван и Андрей, и имаше и Победите, едни неща. Да. Лошо няма, нали, така пък човек се събужда, нали, когато имаш конкуренция, си по-наштрек. Да. И какво се получава? В началото на ноември месец ми се обажда, че казва, елате, вика, че имате пари да взимате. Викам на жената, тия ще дадат и пари, ти сме. Знаеш, смяташ го това? Нали, че, ми не, смисъл, нали, съм на пробен период, нали, хода там, кълча се нещо, нали, прави, да, се. Те хората дадоха и пари, така. И вече, от 1 януари ми предложиха постоянен договор, който, да, изтичаш обаче на 30 юни за тях, нали, там на 2-3 години се подписаха. Да. И казват, нали, ако пишем до 30 юни докъдния договор, ако
ни продължа договора в BTV, това е 2008 година вече, да, нали? Да. Продължаваш с нас. Да. И така до ден и днешен. И до ден днешен. След като не продължиха договора в BTV, пак си с да, тях. Да, пак съм с тях, защото никога не... В интересни мири сме се смяли, нали, с 600 лева и така нататък. Нали? Да, разбира се. Но те са, те са... Слави ми е един от най-добрите работодатели. В смисъл на, на първо число, да, казва SMS-а, казва дзън. Да. И това ти дава спокойствие и сигурност, защото така никой не ме е спирал, примерно си правя нещата в театър и така, което за мен е важно. О, гледахте и... в театъра. Какво си... Ти не си ме гледал в театър? Гледахте в театъра. Какво си ме гледал? Айде сте с Кадиев. Досадникът. Сатир... Така. Стига бе. Човече. Айде. Опиляхме се. Досадника е много хубаво представление. Много хубаво представление. Много бехме приятно изненадани с жена ми. Ти водиш жена ти на театър? Абе не ти казвай тия неща, човек. Искам сега си мисля, тук съм си рапърче, наркоманче, пия си, да, бусам си. Да, да, да. И ходиш на театър. Не ми разваляй образа са. Извинявай. Ма било е случайно, замъкнали се те. Да, не са те завели. Да. Нещо, окей, добре. Да. Нещо останало съвсем случайно. Много хубаво, наистина много хубаво. Много смях, естествено, вие сигурно го играете, не знам за кой път, защото вие си правихте абсолютно каквото си искате, човек. То беше... Знаеш, по това време си викам, това съм сигурен, че никога никой не го е писал. Това, което вие играехте, това го нямаше в тази посла. Ами, да, не знам кога си го гледал, преди колко време. Година. Година, значи в Сълза и смях сме били. Ами, значи около стопно представление си гледал някъде. Смятай. Да, ето ги тези двамата нещастници, аз досадникът, да. Значи, когато да почнахме с Сашко, при, значи, до на 9 и на 10 години това представление, когато започнахме, аз никога не бях работил с никой от този екип и работя, почваме първи репетиции, да, и още на трета репетиция, аз си му чуш, че винаги съм работил с Сашко Кадиев. Верно. Да. В смисъл, много, много добра това е, това е химия, човек. Да, точно да, така, да. Ма, тех, винаги ми е било много странно, като някой са, такава страха, някой ми химия между нас е получи и, нали, нали, но наистина тези, които работят в тази нашата сфера, трябва да знаят, че това е един механизъм с много скачени съдове, да, и че ако нямаш този партньор, за да, ти, да отиграеш сервиса... Да, бе, това, нали, е тенис, това, бе, това е... И, така, и много, много сме се забавлявали и до ден днешен, ние, за съжаление, в София горем веднъж месечно, защото трудно си намираме дати и Сашко, и аз си имам си някакви ангажименти, които ни върват паралелно, но пък като се съберем, да, и прием на стотно представление, да, идваме, Сашко, си кажем ли всичко? Си кажем, викам, Саши, ти много... Дай ми пак тази сцена. Викам, знаеш, че да я минем, ще дойде представлението, ще бъде друго. Ти знаеш, че да, няма... Да. Нали, защото поемът е... Той е много така с публиката, много реагира, много ни зарежда да правим някакви неща. Да. Това е страхотно това. Ще разкажа един случай. Значи... много за мен смятам, че е смешен случай, но някакъв път изваден от контекста нещо не винаги, да, толкова смешно, но там има два пъти, той е досадника, разбира се, никой няма съмнение кой е досадника в това представление. Аз съм убиеца, да, и той трябва, решава да се убие, първо да скочи през прозореца, но се отказва, да, звъни ми по телефона и след това втори път наистина скача през прозореца, но, да, не вижда, че има козирка и всъщност по козирката успява да влезе в моята хотелска стая, де се развива в една хотелска стая. И ние сме го играли 100 пъти това представление, нали? Да. И, значи, декора представлява две съседни хотелски стаи, като по средата има... Бе, точно покажи. Така, да. Като всъщност това е едната хотелска стая. Ето, тук е стената и, тук е другата хотелска стая. Но тук няма стена, тук е въображаема стената, за да може публиката да вижда паралелно какво се случва в двете... ужас, погледни, ужас. Да, в двете хотелски стаи. И ето, тук в ляво е прозореца. Точно над легото е, да. Да, над легото. Е, да, там, да, където сочи мишката. Ръчичката, да, е там. И, там скача. И от това там скача така. И първо трябва да се закани, че ще скача, след което наистина да скочи, но, да, прима, има една малка сцена. И през това време, какво се случва? Той тръгва, приготвя се да скочи. Аз, нали, с пушката се приготвям нещо и паралелно с периферното си зрение аз виждам, че той скача. А той не трябва да скача. Той скача извън. Т.е. той отива на втората сцена, на, да, второто скачане. Да. Да, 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 да. Аз преглъщам леко и почвам много леко да мисля, аз ли не се обърках? Да. В смисъл, мина ли първото закамването, да, за скачане? Да. Към не, не е минало. И седа с пушката, оставам пушката на леглото и казвам, аха, той
се объркал и е прескочил директно. Той трябва да се появи на моя прозорец. Да. И сега, аз, понеже съм в моята стая, той на мом и се появи в моя прозорец, докато аз съм там. Да. И решавам, че ще се отида в неговата стая, както си е по мизансцена. Да. Отивам, отварям, поглеждам под леглото, няма го, поглеждам в банята, няма го, ужасявам. Това е процес, нали? Да. Ужасявам се, отивам, поглеждам през прозореца, няма го. И когато вече погледна и през прозореца, той трябва да се провикне от другата стая. Точно така. Нали? Да знаете, Жан, аз съм тук и ще се самоуби, аз трябва да се върна в стаята. Да. Аз обаче, нали, поне съм с гръб към него, виждам, че той не ме вика. Да. А той ме вижда, той трябва да ме извика. Да. Пак поглеждам под легото като дебил, пак поглеждам в банята, да, нещо не е разпредал, му сигнал, аре, викай, браточе, тук вече тази пиеса спре. Да. И така вече, виждам, че нищо не се случва. Да. Поглеждам така деликатно към сцена, нищо няма, нали, към, към неговата стаща съм се с гръб. Да. И виждам, че той за позорец, публиката не го вижда, им пре. Пушката, пушката. А пушката е на моето легло. Да. Но това в първата сцена няма проблем, но той, когато влиза в стаята ми, не трябва да види пушката. Пушката, да. И аз разбирам това, нали, че... И той за това не няма да има слушачи. Приглед, благодаря ми, приятно гледане на 15-та минута. Бах ти кратка за пиеса, нали. Той ще разбере, че така, нещо. Да. Че, я към, добре, и решам, връщам се аз. И сега, влизам в моята стая, към така, прибирам пушката, като се надявам сега, че като я прибера, а сега ще отида пак. Точно така, и той ще се появи. Да. Аз, ние не сме се разбрали, защото няма как да се разберем. Да. Аз ставам пушката под леглото, отивам в неговата стая, отварям вратата, а той се връща през прозореца и аз го виждам. Той е решил, че ще върне, защото се е сетил, че е скочил по-рано на сцена. Обаче аз го виждам, което не трябва да го виждам. А той си на прозореца, мълвършната страна и се прегава, викам, Пиньон, какво правите? Защото аз не мога нищо да кажа. Така, все едно не сте ме видели. Образ, и тогава аз се върнах се така и той ми звъни по телефон и действието продължи. Той скочи и когато скочи втори път, към, това се едно ми е дежавю. И той почва ха-ха-ха-ха. Публиката също разбира, че ние се объркахме. Да. И другия смешен случай с тая пиеса е на финала той успява да вземе пистолета. Има хора, които са огледали наистина по няколко пъти и те почват да се смеят преди това, което трябва да се е случило, да се е случило, защото са го гледали. Нали? Много хубаво, защото това означава, че нали, това е много емоции. Да. И този пистолет, който го взима, трябва да казва, хайде Пиньон, казва на мен, излизайте вече. Вече към финала вече се е разбрало, че аз не съм, че аз наистина съм убиец, не съм просто обикновен човек, който спи в съседната стая. Така. И той казва, айде да не се занимавам повече с вас и без да иска, трябва да ме застреля. Да. Нали? И аз му казвам, Пиньон, ти си гати тапака, нали, така, но няма така, така. Казва, айде вече да тръгваме, нали, айде да не се разправим по-че за пистолета штрака, но не гърми. Камзи, не мога. И отваря големи очи Пиньон, Кадиев, казвам, какво става, Франсуа, така? Да не се занимаваме с аз. А той трябва да ме убие случайно. Не, не, защото не е да каже, вземе един стол да ме лусне по главата, да ми удари главата. Нали. Той, трябва да от мен да дойде, че е случайно, аз да получа инфаркт, нали, или да знам какво. Престане, да. Но аз не знам какво да направя. Той си огледа пистолета и ка. Уж трябва да гръмне, викам. И аз тогава се обръщам към публика. Уважаеми зрители, извиняйте много. Кай честно. Много съжаляваме, но просто реквизиторката забравя да ни сложи. Ние с халосни патрони работим, да, защото за да звучи хубаво, нали, значи се чува пляк-пак, нали, а точно бум, нали, да всички подскачат. Нали. Да. Това е моят личен газов пистолет, аз имам газов пистолет и аз го нося за всеки път за представление с там разрешителното. Всичко да, е, защото с халосни патрони, да. Да. А после отваря друга тема за тия халосни патрони, че беше стрес. Беше дошла Ива Митева, отварям скоби, като председател на Народното събрание, да ни гледа представление. И от НСО да проверят всичко сцени. Мене, ка, имате ли пистолет? Кам, не, няма пистолет. Аз намират на полицая, те са такива изкуствени пластмаси. Mm-hmm. Не, няма пистолети. Не. И всичко викаме изкуствено. Аз съм забрал за този момент, нали разбираш? Да, че имаш газов пистолет. И накрая изгърмява истински пистолета, нали? И само с периферното зрение виждам НСО, които стават на нокти. И аз просто излизам, вече на поклоните, излизам и той от нея се ме поглежда ка, нали нямаше пистолети? Майко! Викам, нямаше. Те, понеже били си, тази охрана наистина била и на много други наши представления, нали, те са много добро чувство към нас. Нали, бяха подложили момчетата малко на стрес. Така. И, нали, казвам, уважаеми зрители, извиняйте малко,
забрали се така, така че това, въобразете си го, нали, че аз казах бум. Това го обясни. То няма как да стане, нали? Да, бе. Кадиев, ние ще върнем две реплики назад, ако нали, само да поясним. Това е става да повикам, нали, малко да... А се не върни малко, нали? Това е жесток. И отиваме ние, той се обръща и казва, хайде, тръгвайте, аз се обръщах и повикам. Бум! Това бяха от тия... Много имаме такива моменти в тия представления. Това ни поддържа много, много... И публиката го разбира. Да. И имало е случай, когато свършва представлението, това е един такъв момент, в който си в една особена приповдигнатост. И Сашко казва, много беше хубаво, много беше... Имаше един много готин момент, който много се смяха хората и... И ние не можем да се сетим. Mm. Тоест това, понеже да. Ти си, сетивата много са ти се отворили да. И ти много... И аз не мога да ти направя анализ. Примерно, какво съм сбъркал, какво е... Или кой е бил този готин момент, нали? Опитваме се някой път да си ги възстановим. Някой път ги възстановяваме, като си говорим, не става. Но като дойде представлението, като тръгне машината, да. Понеже ние сме много скачени сърове, както ти казваме, да. И веднага... Да, просто отпушват се някакви неща. Това е магия, бе, имали сме случаи, когато, нали, той, значи, Кадиев много са поти. Значи, това, след Веско Маринов, може би това е другия човек, който много се поти. Нали, но с Веско Маринов, нали, чудесен е, но аз с него нямам допир. Да, докато да. Този непрекъснато е, веднъж е така, както е така на леглото. Им, между другото, има и други снимки, мало смените малко. Да, от там от досадника. Вратните е малко, не? Ето там, където ме държи за главата. Ето тук, бе, има. Хората са направили снимки. Ето, колко снимки има долу. Така, да, да, точно така. Тази е хубава. Какво тръгна да разказвам, забравих. Че много са поти. Че много са поти, да. И са навел така над мене, аз нали играя умрял, а той ми капе потъм, му капе ето така. И аз съм викал, капеш. Защото, колко да не реагирам, братче, нали? Умрял, капеш, капеш. И така, и той ще казва, извинявай, извинявай. И с плотната си риза ме дозачистя. Интересна истината не мириш на някой, трябва да сме освободени. Сашко е много така в тая... Готин за пореден път, чувам много хубави думи за него. Не, беше не, това е, защото ми даде пари гост. Сега, нали, смисъл не, че е нещо. Смали... Да, да. Не, не, значи... всъщност Сашко, ако трябва да кажа нещо, той е известен, че е много стипцев. Стипцев ли? Значи, космически лъч не мога вкараш. Това е, е така. На това, че това е много, значи, той си го знае. Значи, той, ако гледате преди обед... Три пъти от пет дни в седмица, поне два пъти ще е споменал, че няма пари за артиста, е много трудно и че да тия пари, какви са тия пари, гледай, хора такви милиони правят, нали, а ние деси с тебе тук, нали? Това няма такъв случай. Ни, много е сладък, но е стипцев, нали, смисъл да. Да си кажем истината, нали, тук сме искрено и лично с тото. Ей, между другото, чакай. Доколкото знам, ще върна на дублажите. В филмчето Shark Tale, не знам как е на български. Нямам там участие. Имаш там играеш... Не съм забрал. Забрал си. Ето това е въпрос. Добре ме случва ли се да гледаш филм, който си забрал, че да, категорично. Има неща, които прямо децата ми казват, нали, гледахме, разпознахме ти гласа. Да. Аз дори нямам спомен, дори като човек, пускам и филмчето и аз не мога да се сетя дори с кои колеги съм го правил. А това са стотици филми. Това наистина, това не е шега, да, това са... Хубаво, че сипваш само на себе сокче. Не знам аз, виж колко е хубаво. Сокче за мене няма ли? Ти си свърли чашта. Не, тя имаше пръсти по нея, как ще няма да изсвърла. Рези, влиза ли тука? Дайте една чаша, бе. Сок искам да пия. Чаша. Им чуче на това за теб. Им чуче баба ми компот ми даде. Добре. Значи ти дам, че ти си пил. Аз това ще го дам на тебе. Аз това ще сипа на мен. Верно, не беше ти дадем чаша. Не, какво ти за чаша? Не знам дали имате, сега просто не ми е удобно. Хаджи ги не е измил. Наистина ли? Добре. Еми, щом ти е. Благо сега. Абсолютно. В много филмчета, които съм харесал като... Аре, вече съм бил голям, като са ги пуснали, но те са от тия анимации, които ти каза. Да. Не са детските анимации, аз са за... Не знам какъв е жанр. Рататуй, примерно... Рататуй си лингуини. Ето, да, например, сега сещам. Да, Рататуй е... Лингуини, за хората, които не знаят, е... мишката управлява него. Реално, той накрая взима... Аз съм момчето, да. Сина на Рената, както казва. Да, сина на Рената и на лингуини. Той му е бил някакъв там на него. Да не знаех какви взаимоотношения имат там, да. Като, добре, ето това нещо, примерно, като дават такъв филм. И ти си го печелиш, гласа... те не ти го дават. Така ли, как? Ходиш на кастинг, да.
за тези голямата пълнометраж, големите пълнометражни анимации, които са. Тези от големите студия. На големите студия, да. Има сложна система от кастинги, всъщност одишени по-скоро, нали? Прослушват режисьора на дублажа, преценява кой глас е най-близък от българските и предлага 4, 5, 6, 8 гласа. Те отиват там over the ocean, както се казва, и след това се връщат и казват... Ето този е гласа. Това. И всъщност аз така съм си спечелил и Рататуй, и така съм си спечелил и в Хувил, какво беше? Кмета. Да, кмета на Хувил, който там... Хувил. Да, Хортън бе. Хортън Хирс за Хувил, точно така. Да. Руслан си спечели тогава... Слона, точно така. Да. И в 101 далматинци, така нататък има... Това е, нали... Тогава не си зависим от никой в България, нали? Се чувстваш много щастлив. Да, това е, да, защото си оценен от хора, които нямат връзка с теб, да кажат, искаме него, защото той е шоуто на слайд, примерно. Да. Не, имат си стар каст, примерно, по някакъв път искат, казват, търсим някой, който е много известен, примерно, рапър, нали? Да. Но търсим рапър, който да няма Л. И тук става голяма драма. Ами защото няма Л. Виж, в Лъчо има. В Лъчо има. Въпросът е то, който произнася Лъто. Там е драмата, брат. Да, така е, да. Скандал. Да, ти нямаш... не си озвучавал филми, нали? Стига го, аз не мога чета, аз имам дислекция, човече. Това не че като ни карах, нали, ме викнаха да вода шоуто на Славик, ма преснаха на това Аутокю. Ти от аз си пиша името и слабо го чета и го сричам. А те ме преснаха на Аутокю и как се казваше това сценариста? Вика, то само четеш, аз ще казвам слушалката, колко време има, спокойно. Викам, брат, ти какво ми каза, как само ще чета? Мани ми вика два скетча. Да. Викам, демек някой ще играе нещо, както му кеф на него. Точно така. И аз трябва следа дума, която аз не мога да прочита, да я каже и той няма и да я каже. И ти, брат, ще имаш 100 000 последователи. Братка. Майко, мила. И то затова държавата ни е на този хал, да ти кажа. Без Аутокю имам 100 000. Ако са с Аутокю, 4 000. Ну да, там видях голям зор. Кажи ми за добавяжите, това ми е наистина много интересно, за гласа. Гласа, защото ти не ползваш твоя глас. Гласа? Ей! За гласа. Ей, надвищия такъв. Значи там сте, знам, те вече и там за лъто не пробват. Ти да имаш диалект, то е достатъчно, то ти дава цвят. Мой си ми е много добре. Здравей, че ко прави, че? Примерно, моята приятелка Евелин Костова. Не съм казал Евелин. Евелин. Е, не, и то е мека гласна, няма как да кажеш Евелин, за си от Перник, нали? Тя като влезна в Надвис Плюс, там една огромна група от наши приятели, първата година или втората година вече ги уча тия неща. Ей, като се видихме некъде и веднага се почваше. Лале. Тот кажи лале. Скандал, бе. Не мога да кажа скандал. Ето, не, скандал. Виж сега, обаче, ти сега обаче го натискаш. От тогава не говоря с никой от тях. Обаче, не си прав. Обаче, ще ти каза лале правилно. Лъто, ако решиш да го правиш, казва, правилно мога да го кажеш. Ама тъпо е. Ама ти не ще ще. Тъпо е. Това е за слабите. Силните. Силните. Можем и без лъ. Без лъ. Лъ. Да, наистина. Не, между другото, ти е си важно, прав. Е не, ще кажа защо, примерно там, където преподавам в Американския колеж в София, много умни деца, преподавам българска драма, правим пиеси и така нататък на български. 60 човека? Отгоре? Моята група в Arcadia Fusion Arts са 63, да. Там са 18 в колежа и на всичките им знам имената вече. Защото аз имам проблем с имената, нали? Съм казвал към деца да знаете, че като кажа нали? Просто някой да каже, ти каже името и мине крачка напред, нали? Не се занимаваме с... Да, не чакайте да каже име, да. Не, няма проблем. Там на едното място викат господине, в школата ми викат на малко име, но няма проблем. Така, по едно време, нещо пак, викам, хора, дайте оправим това. Примерно те казват, ми лък, лак, локомотив, нали, тези нещо, които... Викам, значи ти можеш да казваш ла. Да, господине, мога да казвам. Викам, аре поне за българската драма, ако нямате нищо против, да казвам правилно, ако е важно. Така, да, но да знаете, че като говорим правилно в живота и ни се подиграват. Да, бе. Да, Тото. Те са срещали мен. Те са. И мнози, и хиляди такива като тебе, да? Потреба на туалетната чиния. Милиони. Микрови, долни. Не, между другото, просто става досадно, когато те идват и започват да ти го натякват. Не, вие ние симилирахте просто тия с мото. От Натви всички го правят, човек. Кой го прави, човек? Всички. Ще първо един такова по тебе. Не, че са от скъпите. Хубави са. Хубави са, бе, така. Наистина.
като минат, може би, първи или втори курс, просто вманячават в това да покажат, че това се случва в надфис. Какво става след надфис? Тия хора, някои учили ги, освен на това, на труд, на това да са труд, да разбират, че трябва да гонат работата си, да ходят, да се усъвършенстват и след университета. Какво сега, се случва там? Сега, да ти кажа нещо, което може би само още малци не знаят, или само тези, които са в нашата сфера. Аз съм кандидат сега за директор на сатиричния театър. Така. Предстои конкурс, нали, на който ще се явя. Един от най-големите проблеми всъщност в момента за сатиричния театър е, че няма млади режисьори за комедия. Всичките режисьори добри в момента са около 60-те. Почваме Теди Москов, Сашо Морфов, Борис добри. Панкин. Нали? Всички са те са обаче са в тази възраст, която преклонна, трябва, да, не, да. Трябва да дойде някак. Чак преклона, не че ще убият. Не, за 60. Не, предвид преклонна такава. Но нямаме млади режисьори. Да. Защото, в съжаление, в Театралната академия тези, които учат режисура, това го отварям, нали, покрай, защо не мога да се намеря работа после. Когато всички ги учат на сериозния театър, което няма нищо лошо. Чехов, Шекспир, Стринберг минават, нали, но това, да речем, е етап от обучението. Да. След това ти попадаш в реалния живот, наречен държавен български театър някакъв, да, където да правиш тежки, сериозни произведения, взема една четвърт от репертуара, защото заради системата, в която се намират театрите, които трябва да си изкарат парите чрез субсидия, трябва да имаш зрители, трябва да полагаш някакъв жанр, който е по... Нещо загледаемо леко. По-лесно, достъпно. И оттам идва проблема, че всъщност, аз съм казал и на колеги от Театралната академия, хора, правете поне едно представление, което завършвате четвърти курс, освен да е нещо тежко, строго. Да, това е такова като с досадника, с отваряне на врати, забавно, затваряне на ярки образи. Има толкова примери, нали, комедии направени. Да. Абе да може да разберем някой става ли за тая работа, защото видим някой, ами аз съм само в дълбокото. Да, аз съм само за това. Или съответно така, абе на вас там ви е лесно. Заповядайте. Имаше конкурс за шоуто на Слави. Точно така. Дават повече от една заплата в един държавен театър, повече от 600 лева, даже на моменти повече от 800. На моменти има моменти, които дават по 920. Тоест, и в един момент, нали, това се окаже, че не е толкова лесна бира, нали, че дето викат, де каза преди малко, нали, че имам награда за комедиен спектакъл за Чаплин, всъщност, за мюзикъла Чаплин, но той всъщност далеч не е комедиен образ. Нали? Защото Чаплин, ние проследяваме живота, ето ни с режисьора Борис Панкин, гледаме неговия живот, който никак не е бил весел на самия Чаплин. Да, нали? Така, да. От бедните му години като дете, когато е изоставен от майка си, от баща си, която е пияница и умира, майка му, която има психични отклонения, която са яли само вода и каша, за да се нахранат децата, нали? За да стане крал на света, нали? Разбираш? Да. Нали? Което пак е дал своите жертви в личен план. Живот и всичко останало. Колко жени, колко деца, невъзвръщенец в щатите, като му правят един много гаден номер, нали, докато той се връща на почивка за 3 месеца в Англия, макар ти го обявява за невъзвръщенци, за вече щатите край. Защото е комунист, не може да се върне, въобще големи истории. И тогава го всъщност... заради Хитлер, заради какво ли не, да. За цялата тази, много, много интересно, нали, всъщност това е... Да, наистина, прав си, той не комедиен човек, обаче всички се свързват Чаплин с малкия скитинг, нали, човека с бастунчето и с тия неща, нали, всъщност живота му никак не е бил толкова лесен. Та така, иска да оттръгнах оттам, че наградата ми всъщност, нали, за драматична роля, защото всъщност хората не подозират, че и те ти слагат ти един етикет и ти си вървиш така по него. Аз нямам нищо против, само да кажа. Нали? Тоест, от време на време да играеш нещо драматично, но от време на време. Останалото е много по-хубаво заряда от усмивките, аплодисментите на хората. Е, това е хубаво да го чуят и... Да, както как ги наречи. Сега излизаш и те актьори. Да, няма лошо. Няма лошо да можеш и едното и другото, но трябва да можеш и едното и другото. Аха. И всъщност най-големият проблем сега пред мен е, което ще го заявя на конкурса в аванс пред 100 000 души, които следят нашия канал, е, че всъщност имаме проблеми с режисьорите, които да... Защото не може и ние същи хора, нали, да изкараш 10 представления през годината и 10 да след един и същи или на двама режисьори. Нали, защото те налагат и вкус, който пък не трябва да искаш разнообразие. Не може да е всеки ден тирамису. Тирамису на закуска, на обяд, на вечера, тирамису. Да. Няма как да стане. Така че това е големия проблем, но не мисля, че те искат да го чуят.
Така кефи ги това, че те си проведат. Има, защото има много млади режисьори, които са супер визуали, такива да. Визионери по отношение на страхотни визии на представления за бъдещето на театър. Но всички са много тежки текстове, много тежки. С ярки костюми, с това наклона на платформа 60 градуса и артистите са ли специални гумени на представление. Такова и много е ха-ха-ха. И после някой път един колега, който играеше в едно такова представление, искам така да се качиш нагоре, така да се плъзнеш и малко преди края на платформата да се задържиш. Колегата му казал, е, па, покажи ми как, аз ще го направя, как да, да. Се спусна и на ръба с пръбез да падна, нали? Да. Едни специални гумени има обувчици, които и казва, вика, просто вика, глезени тук, праси, всичко се бехме съсипали, да, но няма как, нали, показваме високо изкуство, то се игра 6 пъти. Високо изкуство. Ема така е, да, може би точно това е проблема, когато да, е високо изкуство. Не, в същото време, нали, какъв е проблема с това, че нали, оперни представления страхотни имаме, да. Но не как да поканиш, нали, тия всички отврат по улицата, в училище, така, никой не казва, поняла покрай операта, е, днеска да, да, на Аида, дай да ходим ударим на Аида, нали? Да, да, да. То за Аида трябва да, да имаш предварителна подготовка, не мога това нещо така просто. За оперетите, точно така е, да. Оперетата, да речем, е малко по-лег жар, там се и говори, и се пее, по-мога, така, така, да, по-лег да, е жара, нали? Да, да. Докато за операта, нали, Аида си се зее 2 часа и половина, нали? Да. И трябва да знаеш да, кое да. За какво се разказва. И тук е проблемът с образованието. Едно време ни водех от училище, не знам, ти си малък, дали са ви водили от училище, на театър, нали, на опера. Да, е. Да, сам разбираш, е. Че проблемите ще се задълбочават. Затова, примерно, сега като играе в мюзикали много, да, ние сме в, и то в Държавна опера Варна, ние сме връзката между Били Флинт, това е Чикаго мюзикъла, ние сме връзката между... А, това са снимки, вече са излезнали. Е, супер, аз още не съм ги виждал тия. Още на Green Box, да. Това е за от оркестър без име, което сега предстои на 4 и на 5 февруари. Аз не знам кога ще го излъчат, това да ти го говорим, но е, това е. А, ще е минало. Ще е минало. Да, ще е минало. Е, да, значи, страхотна премиера беше. Хубаво беше, как беше премиерата? Страхотна премиера, пълно с хора. Браво, ето, това е важно. Да, към поне къде е било, защото това ще бъде. Да, Варна. Варна. Топер, след това ще има премиера в летния театър във Варна предстои. Това е от коса от мюзикъла. Я ми кажи, ти са, хипотетично говорим. Хипотетично. Ставаш директор. Ти ли пускаш конкурс за млади постановчици или какво случи? Или те идват на вратата, казват господин Бачев, имаме еди, какво си предлагаме, какво си? Значи, как се случва това нещо? Директора е въобще театъра, държавния театър е второстепен разпределител на бюджетни кредити, ако почваме с термини. Искам да кажа, че ти си разполагаш с приходите. Да. Да, и съответно ти си независим от това да можеш да си каниш си ти режисьорите, ти определяш цялата политика. Финансова, да. Художествена и прочие. Има драматург на театъра, през който преминават част от пиесите. За първата година ти трябва да имаш някакъв готов репертуар, но примерно само конкурс е обявен октомври месец, ноември месец ни приеха документите. Вече сме почти края на февруари. Да, така. Още не е обявено събеседване, защото вече има нов министър на културата. И той още се оглежда, както знаем. И докато се оглежда, част от нещата се измества, защото примерно тези режисьори, с които аз съм ги набелязал в концепцията си, те вече са ангажирани за нещо, не мога чакат. Да, те трябваше да работят вече по това време. Да. И при всички случаи, настоящия директор също има план, който върви, да. И ти поне още 3-4 месеца трябва да му изпълняваш програмата. Не, защото да. Нищо не започва от тебе и не трябва да бъде така. Не. Ема, то си вече, то си има и пуснати билети и продава. Най-стресиращото за всички ще бъде това, което съм решил да обявя, че всъщност аз няма да играя в сатиричния театър. Защото всички, които идват, или ако са актьори, почват да се разпределят да играят централни роли, или ако са режисьори, почват само те да поставят. Нали? За трети път се... Точно така, за трети път се явявам на този конкурс. Аз имам за този театър. Точно така, да. Тоест преди 4 и преди още 4, преди 8 години. Майко мило. 2013 и 2017 съм се явявал, т.е. аз целенасочено имам интерес към този... При сърце ти е този театър? Да, много, много. Аз много го обичам. Аз винаги съм играл по едно нещо и в момента играя в Да, господин премиер с Кръстю Лафазанов, жестока. Ще дойдеш да го гледаш. Добре, добре. Това е много, много добро. Разкажи. И всъщност цялата тази ситуация показва едно, че всички се възползват от това, че са директори, за да... Да работят повече те. Айде, така да кажем, да няма някакви други неща. И да се облагодателстват и финансово, и творчески за своето его. Нали? Колко време трябва това? Аз имам частни проекти. Имам си телевизия 7-8. Аз нямам нужда от това да хода да се... Колко време е... как се бе? Мандат ли е това? Мандат е 4 години.
Да, значи си на този принцип. Така че, ето го давам. Защо предишните пъти не си успял? Защо предишните пъти не съм успял? Какъв принцип всъщност? Ами има комисия, която се назначава, която ти задава въпроси от всякакъв характер и след това се гласува в едни анкетни карти и се взима някакво решение. Много ти знаеш ли за нашите избори? За нашите? Избори. Какво? И ние ходим да гласуваме. И ние ходим да гласуваме. Обаче, някой път имаш чувство, че решението е взето преди да гласуваме. Ами, човек има такива усещания. Аз, тъй като съм човек, който е на кастинги, да. Които повечето губя и по-малко печеля. Това е това по принцип е, при всички е хора, живота, не само в актьора. Дам ти пример с анимациите, нали, и за Ратату, и за другите. Нали. Явявал съм се на кастинги. Да. Спечелил съм, нали, 2-3, останалите 30, на които съм се явявал, не съм ги печелил. Точно така е. И така, така е, тъй като дъщеря ми сам я бяха викнали на кастинг да озвучава. Да. Много щастлива, защото дълго време не я одобряваха. Просто беше по-малка. Да. Сега изведнъж гласа стана подходящ, стана по-чевръсто говореща и тя всеки втори кастинг го печели, тя в момента печели от доблажи много повече, отколкото аз съм печелил някога. Е, това трябва да е много трети губ. И аз си казах, кой ще ме води на море тази година? Тръгва. Само си избери место. И малкото и то каза, искам аз да пробвам на доблаж. Тя е много блага човек. Косито, добре, косе, като се отвори, възможно се явиш на... Това е жестоко. Така, че... Косара. Чета и замчичи. Чакай, извинявай. Изкажи се, просто как да й кажа, човек. Тя е голям сладор, да. Тя лично ще следи дали сме пили алкохол. Не сме? Не сме. Не сме? Не сме. Всичко е на място. Даже на татко е в моята чаша. Факт е. Ето го тук. А пък аз тук си сипам сокче. Така че... Поздрави за тебе, слънце. Много-много целувки. Много съм честен. Наистина. Аз нямам притеснение да се явявам на кастинги и да ги губя. Аз съм целенасочен, целеустремен, харесвам нещо и знам, че моето нещо ще се случи, когато трябва да се случи. Как се е появило това, тази настройка в тебе? Защото понякога аз си мисля, че моите приятели, които минаха през надфис, някъде тук се изпуснаха те самите. Губейки кастинги, срещайки неуспеха, срещайки трудностите, тук това нещо, то демотивира няма как. То е невъзможно. Не само тук, но... навсякъде по света трябва да имаш две неща. Шанс и характер. Това е специфичното. Да. Просто, нали, аз съм попаднал в случая, нали, последните 20-25 години работя с този режисьор Борис Панкин, който освен мюзикалите и всички комедийни спектакли, които съм правил през годините, той ми е давал шанс да разкрия таланта си. И също, когато дойдох в шоуто на Слави 2007 година, нали, аз вечерта се появих пред 1 милион души. Ето го, Борис, да. И на следващия ден вече ми се обадиха, нали, както ти казах, нали, от фирмата на Халваджан. Да. Между другото, да затворим тези тема. Много съм благодарен, защото аз се обадих, когато ми предложиха, като ми стече договора декември месец, предложиха ми договор там. Смятам, че редно там да продължа. Да имате преди да не разчитате на мен в този смисъл. Не е коректно. Да. Каза, много ти благодаря. Това е много мило. Никой до сега не ни се обаждал. Нали? Всеки си подписва. За да ми заминава. А те ми даваха при положение, че аз нали, 2 години съм без работа и изведнъж ти се дава тази възможност. И всъщност това е шанса да попаднеш на човек, който да иска да те развива, да ти дава възможност, защото аз съм сигурен, че има много талантливи хора. Просто не са имали, както се казва, не са имали този късмет, не са имали този шанс. И другото е характер да издържиш някакви такива времени неуспехи, някакви сътресения и така нататък. И както викаше това ще сигурно викаме, не съм го виждал отдавна, Слави Трифонов, нали, да издържиш на теста на славата и на парите. Това е най-силният тест. Аз съм си говорил с него за това. Да. Нали? Това е много силен. Сигурно съм, че не го е измислил той, но винаги стои се много хубаво, че той го е измислил. Тия луните неща. Не, просто и аз и ти сме си говорили с един и същи човек, да е същата тема. Точно да, така. Да, и той всъщност, нали, установихме, че когато аз отидох там 2007 година, октомври месец, аз нямах проблем с популярността, защото аз в моите си среди бях достатъчно популярен и това не ме
не ме обърка, да, не ме шашна, да. Нали? А пари нямах така или иначе, те, те през годините не се увеличиха много, както знаем, така че това не можа да ме развали. Тома и тук не ви омръза. Страхотно е, страхотно. Така, разкажи, темата е друга. И ти този тест, да кажем, че си имало едно предимство такова. Да, така е. В тя... Това ми е шанса ми е бил, всъщност, нали, да попадна в подходящия момент в тази фирма, uh-huh. и да ми се дава възможност да се развивам. Значи, телевизията дава страхотна, както и разбира се, канала При Тото, дава възможност за популярност. Или защото и деца гледат. Да. Дават възможност, нали, за популярност на страни, а пък театърът ти дава възможност за развитие професионално нагоре. Ако тръгнем по координатната система Х и Y, нали? И е хубаво да сме в пирамидата на масло и знаеш кое е наотгоре. Значи кое е наотгоре? Ние се смеем с пирамидата на масло, сигурно съм, че много хора са, след изказването на Слави, нали, се казва пирамидата на масло, ентер на емолети се, за да разберат какво е наистина, нали, да имаш потребността от изкуство, нали, и такива неща са, след като, нали, да си подсигурил храна, подслон, нормален живот. Фундацийка малка да има и тогава. Да има да върви напред. Искаш ли... Искам. Абе, айде като кажа ти, Слави, дай тук искам да те питам за това. Кажи ми, освен този случай с първия, дето си трябва да играеш проститутка ли, какво каза? Да. Кой образ, когато са ти го донесли драга до сценарий, си бил такъв, пичове, вие майтап ли си правите с мене? Как ще изигра това? По повод, нали, когато първата ми среща, да отворя скоба преди за, за проститутката, нали? Аз ти имам на репетиция, нали, в 4:30, виждам Слави. А това първа среща ли ти с него? Да кажем, трета или четвърта, но първа, защото за първи път, нали, толкова отблизо. Значи преди много години ти си бил вероятно 4 годишен, имаше в каналето още една подразделение, което се нарича музикална кутия, Муку. Еднакви с някакви клипове, Камен Воничаров отговаряш повече за тия неща. Аз тогава спознам всъщност с Камен. Нали? И няколко студенти водехме едни отделни сегменти. Аз бях един от тези студенти имаше една дискотека Ялта, не знам още дали я има. Просто ивент център, мисля. Некакъв, да. Там водехме. Това е нещо друго, но пак е от... Некакъв миндил. Да, както виждате, да. Виждате, имам маникюр, имам всичко си имам, нали? Но съм някаква пияна, заляна, мамина убавица. Кажи за тази среща. И за тази среща той ми вика... Ту ли съм ран? Аз съм те виждал накрая. И срещам аз къде ме е виждал. Значи, когато ги бяха изгонили от хъшове, от БНТ, и хъшове се снимаше някъде по едни подземия. Точно така, в една дискотека в Студентски град, и после в едно кино Петър Берон, кино читалище, така. Те и оттам ги изгониха, че веднага се обади Иван Костов, който разпореди какво се направи, защото няма как. И тогава всъщност, гледай колко интересно, те обявиха тогава, нали, каналет се раздели на две. Там Тончо, Марта, Камен, Слави остана, да, така. И тогава той направи конкурс за актьори, които дойдоха всъщност Руслан. Да, и тогава дойдоха Руслан, Любо Нейков. Стефан Рядков си остана с Слави от разцепването на каналето. Да. Значи Руслан, който ми е със студент, ние сме завършили заедно надпис, заедно с Диана Любенова, нали, този клас сме. Любо ми е в същия випуск с мен, но той е кукли. Да, бехме много силен на 98 година. Той Краси е кукли, май. Краси също е кукли, да, но той е 4 години по-рано завършва. Преден випуск. Некъде, завърш. Там е и Виктор. Виктор, точно така, той е също 4 години. Той завършва в годината, в която аз бях първи курс, той беше завършил четвърти курс. Тоест, ние не се застъпихме. Заек се едно от тия, ти си му бил, да. Да, но аз по-късно се запознах с него. Да. Значи, Любо... Руслан, Албена Михова, Иван Бърнев, Яни Йозов, лека му пръст, леле, че майко. Почина. Бях от класа на Стефан Данаилов. Тогава така имаше една група и те с годините попадаха, но останаха, да кажем, нали, Любо, Руслан, те от тогава. И тъй като тогава нямаше аутокюта,
Разбира се. Да. Той имаше такъв живот, нали, от предела по който. Его е. Его е. Не, когато трябва скетч да направиш, нали? Е, тогава е. Тогава, нали? Е, това е театъра. И когато не знаеш, ама, да, ама пък е имаш, но така. И ние с едни чаршафи седяхме така и подавахме, както тия деца. Текста. Сега, да, както ти сега дето има, нали, да. Обичаш ли ме, погледи назад, не, да ги смерят, нали? Само, да. Че ние си много по-големи кадастрони, нали, висяхме. И тогава им помагах, защото по същото време по БНТ аз водих една телевизионна игра заедно с Геро, която се казваше Телевизионно монополи. Той ни разказва Геро за това, бе. Да, Телевизионно монополи, която първата, те беше две години беше тая игра. Първата година водеха Шани и един Иван Ангелов, който сега е актьор в Америка. И следващата година решиха да сменят и ние останахме с аз и Геро да водим това предаване. Точно така. И всъщност те обявиха примерно конкурса февруари месец. Mm-hmm. И към на Руслан, той каза, какво да прави, към ще отидеш, какво да правиш. Иначе викам, ще ходиш от Пазарджишкия театър, чуеш какво да правиш с 300 лева, а ти си от Измаил, Украина. Да, нали? Ако обичаме, ние бяхме много близки с него. Търси работа, защото да. Търси, да, това ме това към ще е супер възможност, нали, може да не са сега в телевизия, още ме, що ме там са слави, нали, има такава опция, иди, той каза, ми ще отида. Ето, виж, той още тогава си имал този хъз, бе, човек. В смисъл, това не, ето това те питах преди малко. Нали, повечето актьори, които излизат от натиск, биха направили така като Руслан, ако нямат един Мариан, който да им каже, топа, давай, точно бе. Така. Ще кажа, да? И после на мен ще кажа какво ми се случи в тая посока. Значи, Руслан отива, печели той с имитация на Брежнев или на какво беше, много добър, тези руските. И тогава да кажем, не знам дали им е пял, може би нещо руско им е изпял, нали? Вапа не би руза, жестаял, нещо от този сорт. След което, два месеца по... Аз викам, той каже, ще не дойдеш с мен. Викам, вода телевизионно монополи, брат, по БНТ. Как да отида сега на нещо друго? Аз не знаех какво. Бехме четвърти курс още. Аз се получавах повече пари от майки и баща, мисля, това инфлация 96-та година. Да, останал с 30 лева ми купи една тениска. Ето това е. Аз спестяваше за мен в една книжка, тогава в книжки. Така, държавна спестовна каса имаш. И тогава... Той отиде, спечели го, разбира се, аз бях сигурен, че ще го спечели. Да. Два месеца по-късно телевизионно монополи го свалиха от екран и аз казах, моля съм толкова тъп, толкова щеше да е толкова готино. А вие с Руслан близки приятели? Да. Щеше да е много яко. И щеше да е много яко, но виж, че съдбата си е знаела работата, защото пък той си тръгна от шоуто на Слави, аз отидох там. Тоест, моя път е трябвало да имам това търпение да го изчакам да ми се случи. Да. Както се казва на френски, майната му. каквото е трябвало да случи, той е трябвало, твоето ще дойде. Нали? Тоест, ако нещо сега не става, дето ме питаш ти, нали, първи път преди 8 години съм кандидатствал за сатирата, преди 4, ще видим сега какво ще се случи. И мечка се бори до 3 пъти. Нали? съм решил първи път, втори път, мечка вече край. А пак вече, така, и Слави, да ми разправя, да се върнем пак на тая история. Да. Аз като бабичка разказвам от тема на тема. Не знам, ме ми е интересно. А, добре. Да. И казва, Слави, като ти знаеш, че три неща си играят най-трудно. Жена. Да, защото той играл жена. Циганин. И... още нещо каза, аз забравих какво е. Аз трябваше да ги записвам, той е толкова мъдри неща, казва, аз ги пропускам. Нали? А аз играех, нали, и жена, че на тази проститутка беше балко такава, леха, дали така, да. Е, всичко в едно мисъл са история, обаче той остана тогава, нали, много доволен, че нямаше да, нали, нямаше да остана след това. Такива им бяха първите срещи. Въпросът беше, че истината е, че аз с него никога не съм се карал за тези 15 години. Да. Той никога не ми е повишавал тон. Имаме някакво много такова, но аз не съм близък с него, нали? В смисъл, ако му поискам нещо, аз съм искал 3-4 неща през за тия 15 години, че ми трябват нещо. Ще се обадя след малко. Нали? Обажа ми се, ми говори, примерно беше, имам медицински проблем, който трябваше да реша. Случи се за 10 минути. Вече знаех телефона, при кого отивам, защо отивам, чакат ме, на кабинета ме чакаха така, нали, всичко беше. Да. Тоест някои неща съм го помолил, за някои неща е реагирал абсолютно адекватно. И това е готвен човек да има такъв човек, на който да мога да разчита. Защото, нали, смеем се, нали, всичко друго, хахо-хихи, нали, но личните си хора, които той е приел за лични, никой няма да ги остави на страна. Направихме втората песен, Изкушение. Така ли беше? Да. Със Слави. И си спомням, че става време за наградите.
миналата година бе играна на наградите. Бях там с жената и двете деца. Върно? Да. Спечелихме така да е проекта, който направихме, не да. Ме аз и Слави, защото и Валери спечели. Така, така, да. Не, те, бяха, те ви изпукаха един след друг. Екипа целия, да. Да, та проекта спечели няколко награди и спомням, че преди това аз се чувам с Слави и му казвам, знаеш, че ние имаме реални шансове, защото тази песен е доста добре. Много, да, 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 имаме реални шансове. Абе, има ли нещо, дето, примерно, ако спечелиме нещо, трябва да искаш и нещо, примерно, да поздравя Валери ли, или нещо, знам ли, какво чувстваш към тази песен? Е, той първо ми каза, ще изпрата Венко и Невена, че ще бъде да. Там. Да. Ама вика, ти няма се предсняваш, искам някой път, като я пеете някъде, нали, в някоя дискотека, да ми снимаш, да ми пратиш едно видео. Да. Да, да видя. Да. И искам, вика, като стане твоята част, вика, само, вика, да не пееш. Вика, дай им те да пеят. Веднага му обучава на сцена. Да, виж, да, да, да. Дай им те да пеят. Стой, гъй! Али, тако. Вълнува се много. И аз му казвам, добре, ще го направя. Той вика, да. Вика, и като, вика, еко път като я пееш тази песен, кажи им на тия хора, вика, че човек има нужда само от две неща в живота и това са приятели и верни приятели. Това ми е казал, нищо друго. И се чухме тук преди един месец-два. Те ме попитаха дали... Абе, за някаква услуга той да. И Евгений. И аз само казах, викам, защо ме питаш мен за тия неща? Викам, нали сме се разбрали, че човек има нужда от приятели и верни приятели. Олен, приси, то той е затворен. Ай, чоп, чоп, чоп. Така е, така е. Така. Оценява хората, наистина. И това, което ти го кажеш, е много интересно за зрителя, който никога не е имал допир до Слави човека, де ти кажеш, не ми повишават, не сме се скарвали, нали? Имал съм един случай, това е много интересно, шоуто на Слави. Не, защото образа, създаден било то, нали, телевизията такова, че он е германеца, дето фърля химикалки. Фърля. Това е така, това е така. Вентилатори фърля, нали, всички знаем, да. Но тук има антагониста, протагониста, това е приятното за гледането. Сега ще ти разкажа един случай. Играеме актьорска вечер, още сме в BTV. Понеделник се случва това. Тримата, всичко се излиза така. И мен ми се пада да играя тая вечер Емил Чулаков, този... Времето, да. И, който винаги е много смешен на четене, но на интерпретация няма кой знае какво да му направиш. На здраве, жив здраве, моля ти се. Той кашля, той киха. Да. Де, повърни. Важно, че го прави на конкретното място. Не да, тук да сме всички заедно. Да. И на четене нали, е смешно, но на игра не е винаги. Например, 24, 38, не, това не са градуса, това са ми сантиметрите, не такъв да. Тип хумор. Нали? Така, като го прочетеш, нали, малко клозетен хумор, така върви, нали? Така е, аз не, голата глава, защото няма какво да му играеш толкова, нали? Да, той няма движение специфичен. Е, много се рада, да. Прогнозата за времето, то, нали, така, нали, върви така. Да, да. И така. И камера, така, първата смешка ни 24 см, 34 см. Публиката малко реагира. Да. Славик, много смешно. Кава ли, как го изиграй, да? Али, никога. И така си ги гледа сценария. Аз... А ти играеш тук? Аз... А той си ти така, тук? Да, ето го да. Ето го случва, да. Остави го стъпи. Но така, все едно не съм го чул, продължавам нататък. Да. Но вече тук... Защото аз знам, че не е смешно. Да. Всички виждаме, че не е смешно. И той го на тях. И така, и втора смешка, така... Спуках се смех. Така, аз пак се правя, че няма нищо. Нали, пак, да. Трета смешка казвам. Ти ме разби, човека, разцепих се от смех. И аз почвам вече да се усещам, че нали, 1 милион души ни гледат. Да, нали, човек, това е, нали? Така, и при което аз казвам, ами това беше Емил Чулаков. И отивам и на средата на скетча имам още половин страница. А ти стръгваш? Тръгвам си. И тъй като има два стола винаги, на които седат актьорите, защото винаги един играе, двама седат. И ние се разменяме, да.
И беше Виктор след мен, кой като, той като гугутка за Павлова. Да. Ам сигурен ли си, че свърш? Викам, да, сигурен. А че много се притеснявам дали си свършил. Викам, да, свършил съм, да, свършил съм, нямам повече. Да. Нещо трябва да кажеш повече. Към, нали, а кюто не се сменя. Да. Бенда не удря каш, защото те имат определена реплика на финала. Не трябва да каш. Така. И така. И Слайк, пусто. Към приключих. Ма това е пред зрители. Да. Не знам дали го има някъде това в необятния свят на интернет. Да. И добре, Виктор излиза с чантичка, като проститутката, да, целия се разцепи. Абдеза са представят сега дали си свършил. Към свършил, той почва така. И през това време, това бяха актьорите и ние си излизаме. И отзад, зад гримьорните са пълно мълчание, там къде се преобличаме актьорите и Слави се разгримира. Пълно мълчание, защото... тази, която е една от асистентките на Слайка. Какво направи сега? Тук прибираме, не няма нищо замятане. Какво направи? Към какво е станало, бе? Ти сега си го ядосал адски много, той сега ще дойде, ще вика, нещо ще хвърли и почнаха да крият всичко, което може да се хвърли. Веднага прибраха вентилатора. Прибраха една ютия, защото да, всичко да. Да, и гримьорките си прибраха нещата в чекмедженцата, нали? Аз не мога да си тръгна аз не мога да си тръгна преди края на предаване, защото първо така да. Тръгвайте. Нали, това означава, че си тръгваме, нали? Да, да. Нали? Аз съм изгола глава и тази гола глава се отлепва, нали, поне 15 минути, тук спирт, нали, отлепва така. И аз, моето столче винаги се пада така да е до неговото. Викаме, сега какво ще става, мен сърцето и луп. Ма аз не мога повече. Сега всички виждаме, че скетча не върви сега. Като да, ми го кажеш и ти, аз го знам, този скетч, че не върви. Да. И идва до мен. Слиза, сяда, мета си обувките на паркет, значи той е неговите, които са като нощви за месене на хлеб, нали, те са 52-ри номер, нали? Хвана около луптум на паркет. Луптум. Сваля, бе. Нищо не ми кажа. Мариан, какво става, бе? Аз казвам, в смисъл? Не ми бави топката с в смисъл. Що свърши скетча пора? Да. И сега ти нямаш полезен ход. Да, ако му кажа нещо, което той знае, да, нали, сега ти не ми обяснява. Нали, да, точно ти не ми обяснява. Аз имам, нали, в главата си имам, нали, 3-4 сценария и трите не са в моя полза. И аз казвам, ми смисъл, че свърших по-рано, защото видях, че скетча не върви. Да. Кой определя дали скетча върви или не върви? Аз мълча, защото какво да кажа? Да, кой определя? Викам, ти аз определям скетч ли върви, не върви. Да. Викам, просто не ми се стори смешен. Кой има по-верен критерий за смешно? Аз или ти? Аз тук вече го погледнах. Да. Ти си професионалист. Сега не мога да кажа, че аз нямам критерии за смешно, нали? Все пак това го работя, нали? Нямам критерии да вода шоу, нали? Да кажа, нали? Защото не вода шоу, нали? Да. И ти си такъв, ти си в моето поле вече. Да. Викам, ти си професионалист, обаче. Аз определям кога свършва скетч. Що го свърши по-рано? Викам, защото не вървеше добре. И аз виждам, че не върви добре. Да. И ти виждаш, че не върви добре. И ако случайно 1 милион зрители не са разбрали, че не върви на добре, ага, да им го кажем, бе. Дай, че не върви на добре. Виж какво? Значи, мястото на артиста е на сцената. Той сега се чуди, не какво ще се ще звали нека да я кажа. И аз казвам, абсолютно съм съгласен с теб. И когато този артист почва да го замерват с домати, нали, той разбира, че може да скара още едно парче най-много. След това точно охраната, така, дискотеката и домой. Да. Нали, защото няма как да стане друго яче. Искам да знаеш, че аз определям кога свършва скетч. И аз тук решавам да кажа голямата глупост. Ей, защо това прекрасен край за разговор? Защо трябва да се обаждаш? Не знам, защото не ми търпи търпилото. Да. И аз казах, да, знам, защото ти си шибания Слави Трифонов. Да. Така, напусни. И аз си тръгнах пълна тишина. Да. След като една седмица бях наказан да не ходя на работа. Но това беше за една седмица. В смисъл, платена беше отпускът, само и това да кажа. Да, да. Ти си бил така, че, викам, не беше кой знае какво голема. Една седмица съм си починал, нали? И му казвам, викам, да, защото ти си шибания Слави Трифонов. Напусни. Това са негови думи, той го е казал. Така е, така е. Така че това ми е бил единствения конфликт с Слави. Ако мога да наречем конфликт. Значи ти като станеш директор на театъра, така искам. Напусни. Напусни. Аз съм шибания Мариан Бачев. Не съм, не ми е така маята.
Да, да. Там е. Иначе, по-шеско, разликата в водене на държавен културен институт и на частен такъв е огромен. Защото в частното ти може да си прецениш да си правиш каквото си искаш, щетите си само за тебе и ползите си основно за тебе. Да. Да го кажем така, нали? Докато държавният театър се съобразяваш с много неща, които къде са обективни, къде са субективни, няма как... Слави никога не е уволнявал, ако трябва да бъдем точни. Той винаги прави така, че ти я си тръгнеш. Ето. Нали? Това е хубав. Това е като, като момент е хубав подход, нали? Но за тези над 25-30 години, ако щеш, откакто той прави нещо след мартениците, нали? Има период, нали, след мартениците, нали, от телевизията нататък, е, че всъщност над 75-80% от тези хора от тогава работят сега в Левски ГЕРБ. Така е. Така е. Те преминаха през цялата синусоида от TV7 и мазетата, и нищо, че ние сме тук в това бомбоубежище, нали, за да минем до BTV и сега може да не сме... Там е много хубаво. Там е много хубаво. Така, но имаме свободата да кажем и да направим каквото си искаме, никой нищо не ти казва. Сега вече. Да, защото ние наистина имахме случаи по последната година, преди да си тръгнем, неща, когато ни свалиха предавания. Две, и беше към трето се стигаше. Да. Той казва, това на мен за 19 години не ми се е случвало и не мога да си го представя, че някой ще ми се обаждат ми се по телефона и ми казват, махни, беше примерно нещо, някакъв репортаж беше правил Балабанов, още беше репортер, не беше депутат. Нали? Слави също, С Филип ходеха там по нещо, питаха депутатите и някакъв го бяха питали от ДПС, той се беше издънил нещо. И ни бяха казали, махнете последната част да няма. Той като това не мога остане. Като каза, после каза, даже вика, не знам за каква част ми говорят, нали, защото той може да аз имам пълното доверие на тези хора, които са го пуснали. Каза, защо да не го пуснем. Нали? И иначе няма ви пуснем предаването и те верно не го пуснаха. Аре, гати. Да. Това си му цензура. Ами така беше, наистина, когато вечерта за първи път се прибрах къща, викам на Милена, викам да видиш, скетчът беше много готин, извънш, пишеме, че пускат някакво старо предаване или филм ли пуснаха, или че поради неспазване на етични стандарти, ние няма да пуснем днешния епизод, защото след не мога да реагират. Защото разказа е, разговора се е бил воден от 10:15, когато ние вече сме произвели нещо, а в 10 година трябва да пуснат предаване. Така няма да го пуснем. Така че нещата са такива, каквито са. Така че тук сега в Левски ГЕ никой нищо не ми е спирал. Да. Между другото, като кажа за Левски ГЕ, деца, никой нищо не ви е спирал. Какво е настроението сега, като има и политическа партия в картината? Ами... Какво е в телевизията, какво усещате? А, не, в телевизията няма никакъв проблем, защото нещата се бъдат така, каквато си. Аз лично смятам, аз тук не съм говорил за политика, избягвам да говоря за политика. Единството, което съм участвал в някои от нещата, свързани с програма Култура в партията. Да. Не съм приемал да ставам депутат и не съм приемал да ставам министър. Когато това хипотетично е било възможно. Защото смятам, че... Да се обърна към всички вас. Всеки трябва да се разпростира в обема на своята компетентност. Да. За директор на театър се чувствам силен, подготвен и мотивиран, но за депутати за министър не. Смятам, че трябва да бъдат... Да не искаш ти това, дали си подготвен вече... Трябва да има там юристи, икономисти. Това е смисъла според мен. Но разбира се, цялата тая крайност, че примерно едно време, нали, си имало депутати, които са давали от културната сфера, които са придавали онзи аристократизъм или да речем художествена тежест, нали, да се напомни това. Виждаш, че в този парламент в момента ние нямаме нито един, освен ако не броим да речем Христо Хазартов. И да речем Любен Дилов Хин. Нали? Аз си викам тук от канале, това от Куко, само Камен Воденчаров не е бил в парламент. Да, нещо от този сорт, да. Но така де, всеки има право да избере своето. Може би ако ти беше останал и закотвил се в Куко, сега ще искаш си политика. Не, нямам тези амбиции. Не знам, защото всички оттам се опитаха. Даже и Тончо. Даже и Тончо, верно вече. Тончо беше кандидат. За кмет беше. Всички се опитаха. Август Попов и той. Всички се опитаха. Да. Жестоко. Наши какво? Винаги съм си мислил. Къде ти Радулио? Добре. Ми, човека трябва да е до туалетна да се отиде. Няма как да. Интересно. Айде покашляй навънка, разбрах.
Тази година, братко, аз бях на маскирания певец, но и ти беше на маскирания певец. Така се оказа. Ти се появи като очите. Да, нали така, така беше, да. Имал ли си инцидент? В смисъл, там като паднах от сцената ли? Паднал си върху него. Върху тебе ли паднах? Да, за секунда, за секунда изгубих представа, защото ние на репетиция, първо не трябваше да говоря, нали, никой не трябваше да ме разпознава още по време на репетицията. Беше много интересно факта, че на репетицията беше светната залата. И тъй като маската на очите беше правена за Поли Генова, аз съм малко по-дебел и малко по-висок от нея. И съответно не трябваше да... Особено по-висок, много малко. Но, нюанси бяха, да. Но всъщност от охра страна, аз трябваше така непрекъснато да правям да махам тези листата всъщност, нали, да мога да виждам, защото на нея дупките бяха на друго място за очите. Очите, а не сме се вижда човек. Очите, пълен мрак, да. И всъщност така, на по време на репетицията се ориентирах добре. А тя сцената е малко гадна. С то Хикс. Да. Святка идва вече, нали, ефира, така. И аз само виждам тия кръстове, които са светещия подиум всъщност, да, който е. Да. Нали, и почвам да се чудя. Нали, аз нещо съм си набелязал там, къде ще се върта около пианото, имаше нилиани и не знам какво. Да. И почвам да се чудя какво се случва и в един момент аз стигам и си мисля, че имам още една крачка. Всъщност аз съм няма да. И се опитах максимално да задържа на ръба и усещам как пръстите ми се опъват, а цялата тази конструкция тръгва, нали? Дет си облекам. Значи идеята е, че главата е отделно, нали, от тялото, която се слага, и те за самото изпълнение трябва да я закачат. След като има реклами, махат я, за да ме напудрят, за да ме срещат, да, нали? Като я свалиш, като е свалят, да не си като Кадиев. Нали така. Нали като прясно роден, нали знаеш как... като видях сина си и викам, това ли успях да направи? Но после се изпърна. Ти нали знаеш откъде е излязло, как искаш да... Така. И всъщност тогава... И ти като прясно роден да не си. И малко преди да излезем на сцената, нали викам, няма ли да закачим тия неща? Не, в този сегмент сега няма да има реклами. И аз разбирам, че по време на цялото изпълнение трябва да внимавам и да не ми... Защото тя е само поставена. Защото тя ще се изтърси. И всичко, което правя, ми се ограничи. Нали? И в момента, в който тръгнах да падам, викаме, сега, ако се открия, нека така е гаси ръка, нали? Да, верно. И всъщност тогава, извинявай още веднъж, човече, че съм ти... Просто ръка и... Да. Подпряхте, защото в един момент ти не... А ти внимаваш микрофон да паза, да не удара микрофона, нали? Аз съм някакви професионални тук, нали? Тя не е една белята. Които, да. И беше много забавно, защото също, истината е, че никой не позна, нали? Да, никой не позна кой си, да. Това беше хубаво. Аз всъщност бях... Един от опитите беше това, но след като приключи шоуто, в което ти участваше, епизода, в който ти участваше, поговори ли си с Караси? Познали те Караси? Караси каза, че не ме е познал веднага, но Геро ме е бил разпознал. Геро е много добър човече. Геро ме е бил разпознал по фигурата, което е много странно, при положение, че ние с Геро сме били много близки преди години. След това се... Ето го падането. Ето го. Оп. Ето го си му падането. Да. И пак е шок. Със същото ли е? Той има стотици, брат. Да. Така че това беше... Мале, ако ти се беше паднала глава такова... Не. Аз щях да се удара, да си щупа нещо, но нямаше да пусна маска. Да, аз имам професионален навик, нали, че няма да прецакам шоуто, нали, при всички случаи. Значи Геро все пак е... Но Геро каза... Не, аз по време на репетиция не говорих, аз само казвах да и не. Така е, да. Но Краси, като Геро като му е казал на че сам аз, Краси на репетиция справя, абе очи, мъцни бе. Аз мълча така. Се разправяме в понеделник. И аз тогава разбрах, че той му е казал. Да. Нали, че... Това е Мариан, да знаеш. Да. Да. И след това вече беше... А представя си да го носиш това нещо 3 месеца. Еми, сега да ти кажа, представям си. Ама смисъл, ако е... Ако те потокавам, не, когато е... Аз не си падам много по формати. Наистина? Да, не си падам, защото това е една...
такова бързо ликвидно ми е, разбираш ли? Такова, нали, изведнъж. Е, да, така е. След това няма нищо. Ако ти нямаш, да речем, нали, твоето си нещо си, нали, има такива, нали, както и с певческите формати се случва, нали, ти в момент, толкова се объркваш и всичко това, просто ти се случва и то така ще продължи вовеки forever, ще да кажа. Вовеки forever, вовеки веков, нали, че просто така се полага, да имаш грим, на кой да те облече, кой да те... нагласи да ти подаде микрофона, ти каже на добър час успех. Нали, има някой, която ти слага последната фиба в прическата, да, която ти попива послед... И в един момент ти просто събуждаш на следващия ден. Да. Да. Шустраната не вечерахме. Така е. Така, така е, така се получа. И това е една от причините формата. Но при тебе няма проблем, ти си имаш твоята си. Такова и това ти е паралелно. Но аз... А, искаш да кажеш като приключи? Да, да, да. Да. Без значение. Аз бях камъка в този сезон. Да. Три месеца го макнах това чудовище, братко. Ама, молех се от втория лайф. Някой да познали ли те? Не, нито. Не. Не знам. От журито някой познали ме? Не. Не. Споменаваха те май в някакъв. Веднъж Азис каза. Веднъж Азис каза, ама просто той просто го хвърли. Той да, даже не държа после на това. Геро и Краси, мен беше ме рак да изненадам Геро и Краси, защото те познаха ли те? Приятели. Не. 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 Краси познава буквално както съм роден. Когато, е приятел, да, когато сме в шоуто ни, той е водил и в понеделник се виждаме на живо. Да. Аз вече се бях подготвил, нали, с Лили Иванова, всичко това. Си питам, бе, как става това, как става оно? Той ми разказва, нали, така като аз като страничен наблюдател. Нали? Да. И той каза, бе, имам съмнение, нали, примерно, нали, за, защото Миро много беше разпознаваем. Той вече, беше, да. Не, не вече, от самото начало, цялата аз му стойка и така. Началото, така, да. Милена веднага го фана. Тя има зверска интуиция, тази жена. Затова сме 20 години заедно. И тя го позна за тебе, малко, може би на трети или на четвърти, като това ми не напомня на Тото. Но пак беше откровен, към много хубаво пее тук, не знам дали е това. Няма как да е. Така е, така е. И знаеш ли, още едно нещо, което искам да кажа, защо приех да ти дойда на гости? Имаш както ти казвам, още една причина. Да. Аз мислех, че просто си... Освен, че много искаш обичам, да си поговорим, да, защото винаги се поздравяваме, като се видим и винаги си намираме по едни 5 минути благи така приказки е, така предстоят. Е, така е, без да сме си най-близките на света. Да, да. Една от причините е, че, както ти знаеш, аз имам детска театрална школа, да, която се казва Мариан Бачев и Аркадия Fusion Art, която от 5 години водим с жена ми. Да. И в момента правим една така ситуация с... Има три групи, средна група с едни откъси, миниатюри с децата правим, съвремени, защото също най-големият проблем по повод и директорството, де си говорихме, да, най-големият проблем е, че няма драматургия за тинейджери. Пиеси за тинейджери. Значи имаме Домечо Пух и Малкия принц и така. И после и имаме Шекспир. Директно Шекспир, точно така. Не, и всъщност ти нямаш тези, които са между 6-ти, 9-ти клас, 10-ти клас, както са, примерно, деца играят вън, като филмите говоря. Да, да. Или като, примерно, филма Чудо, ако си гледа този малкият дете, има проблем с лицето си още от малък и ходи с скафандър на училище. Страхотен филм. Не там децата играят зверски, децата играят зверски. Нали? И такива поредица от такива филми, като Шесто чувство, ако си го спомнеш, нали, пак с този малкия. Да не споменаваме неща, които не знаеш, че са чувствам неудобно. Не съм, не съм го гледал. Аз съм гледал Том и Джери. Да, да, ти си друг. Финия си Фърп. Ти си друго. Познато ли ти е това на те? Познато ми е, да. До болка, сигурно. Да, да, озвучавано. Да, да. И всъщност поръчахме да направят такива, нали, с техните проблеми. С разведени родители, да, проблеми в училище, кой кого бие, кой ненаписани домашни, така, да, така, кой така. Кой популярен, кой непопулярен. Всичките тия глупости, които това с популярен и непопулярен дойде от американската драматургия. Да, нали? Да. И в едно от... имаме в един от откъсите, имаме една, гледаме да няма възрастни, но като глас се появява учител по физическо и една директорка на училище. Да. И Милена ми каза, какво ще стане, ако се обадиш на... Да, това ми е Facebook страничката. Какво ще стане, ако се обадиш на Тото и му кажеш да изигра учителя по физическо? И пичове, Тото, знаете ли какво каза?
какво кажеш, то ме за децата пич, каквото кажеш. И аз за това трябва да ти кажа, че много ми стана приятно, защото аз да, тук първо аз те помолих и след това приех тази покана, защото това не е връщане на топката, а това е, когато се видяхме и на наградите на БГ Радио, бях с децата и ти каза, дай, Александрина, която каза, ще си съмим с тото. И, и той каза, какво се снимаш мене? Снимай с баща си. Какво се снимаш с мене? И така, аз с него снимам всеки ден. Да. Така беше. Така беше. И гостите, която казва, а кой е Тото? И тя, дай се обърваме. Върви, върви. После вече като беше с песента, дето намирам те на дъното на всяка чаша. Велико е човек! Защо казва, вика, като търси на дъното на всяка чаша? Вика ми, татко, защото кога човек вижда дъното? И когато... Когато изпие чашата. Да. И след това казвам, си сипва пак човек алкохол, нали? Така се опитва се да замъгли ситуацията. Така, ма, то още е първи път, като видява, че го няма на дъното на тази чаша, що си сипва втори път? Това между другото го е описал в един статус го има във Фейсбук. Много готино. Да, пости го разказвам. Много готино в неговия Фейсбук. Да. Много готино разказвам. И те се от време на време раждат такива неща, нали, последния път. Не, по-дълбоко е, защото ти я караш да търси метафората. Да, да търси, да. Ти сега го разказваш забавно, нали? Е, забавно, така да, ясно. Но е много красиво, че ти седнал да... Ние много да говорим. Се занимаваш с детето си, много, човек. Много говорим. Особено за такова нещо твърде рано. За мен е много рано тя да разбира от метафори, под силни метафори, защото това с чашата, тя е физическа, тя е всякакъв тип метафора. Това е, не е лесна метафора, значи, че повечето хора я пеят и не знаят какво значи това, че се търса на дъното на всяка чаша. Дет се казва, се на 10 човека един ще се замисли. Караш я тя да е този. Това е... Мен това много ма кефи, човек. И да са живи и здрави децата да се оправят, защото нали, най-важното е, което и друг път съм го казвал, нали, не трябва да се тръгва с това, знаеш кой е баща ми, па така, така. Търсете си, нали, почти няма снимки с децата ми в интернет, нали, точно поради тази причина да си имат свой собствен живот. Нали. Да. Да не са, еми той ще от баща му или баща и, нали, случай, нали, на детето, момичета, нали, баща и така, така, така. И тя госара каза, аз нямам проблем, че си ми баща. Те другите може да имат проблем. Така. Да, много си сладка, да, и така е. Така че... Особено ако стане директор, ще има... Не. Да. Не, не. Да. Те може да не разберат, че съм станал. Те си имат друг живот. Не, и това не ми е цел, нали, аз не си търся работа, нали? Да, не, да, да. Намерете ми работа, аз искам съм директор. Да. Аз работа си имам, ето тук, Левски ги, имам си театрите, нямам проблем с това. В американски колеж си преподавам, нека да всички са живи и здрави. А въпросът беше в това, че е хубаво ние, когато ти се съгласи, още не сме го измислили, защото премиерата ще е към май месец, ти си казал, готов съм, когато кажеш, ще го заснем. Да, това ще я кажа, само ще го направим, да кажеш, на, ще го направим на един green box, сме го направили, измислили сме го как, добре. Но да знаеш, че Милена е в основата да си. Добре, много съм ми благодарен и за това, че си му казала, че той не е за при там, а пък е точно за при тук. Тук при не си тук. Познава, обаче. Изкарваме си страхотно. Изкарваме си страхотно, благодаря ти много. Какво не сме захванали? Каква тема не сме захванали? Еми, много теми, защото ти си бил и в музикалния, също така в... исках да говорим за Дони, образа на Дони, човек. Леле! Първият път, като го видях по BTV, ти беше облечен в едно... Едно бяло. Да. Да, с дълго. Чалчето, да. Той още не беше слаб. Аз мислех, че наистина е той. Това е в интерес истината, Слави, за първи път. Значи, това си ми... Имам както и да е идеята да направиш Дони? Топ 5 на някакви, ако имам, нали, успешни имитации. Първата ми беше същност, с която той много хареса и казва, просто човече, като си затвора очите, чувам него. Чувам това... Дони. Не, говоря за първата имитация. Ти го ще го кажа. За първата имитация беше на Георги Русев от куче кашичка, зайче касичка. Айде де. От 10 кокошки носачки и яйца от пазара купувам. Гледай, брат. И аз съм бил на война и там бомбардират па спрат. Какво беше това твоето думка, небе? Нали? И цялата тази. Да. Ще ги наредим. Роднина, милиционер. Роднина, милиционер. Да. И това беше първото, което като интерпретация направих. Седларов син го бяхме кръстили този образ. И по повестниците, разбира се, почнаха да пишат веднага как Георги Русев се ядосал, как така, тапа, така, така. И аз почнах, като ги прочитах тези неща, намерих телефона на Георги Русев. Да. Лека му пръст, велик актьор. И аз казвам, господин Русев, уважава се Мариан Бачев. А, моето момче, търсиш ти телефона да ти се обада.
да знаеш, че никога не съм се сърдил на нищо, което правиш. Нали, защото те го бяха прави, че едва ли не човека, обиден, така. Вика, мога ли да ви поканя на един обяд? Да, то како можем, имам си една хубава пицария в нашия квартал. И аз отивам, покани го на обяд, се виждахме до почти до неговата кончина. Имахме така, веднъж един-два месеца се виждахме. Сядахме, искам тук получавам отстъпки. Ма беше толкова готин, нали? Тук получавам отстъпки. Да, да. Винаги ни сервитьорки такива. Ма заповядайте. Така това беше. И вече така това беше, нали, и до ден днешен Седларов син си върви с, нали, като хитрец търговец такъв. Да? Да. Но жестоко е, че този тип хора нямат този проблем. Нали, големи артист, той няма проблем с това. И когато за първи път направих, викаме, да направим Дони. Здравейте, готова ли са всички, нали? Здравейте, бребари! Гледай! Чакай! Ето там! Ето! Гледай! Да. Аз първи път, като го видях, бях такъв... Трябва да има снимка за двамата заедно. Дони, разбираш. Захвърли ти балната си рокля навън. Нали? Ръцете горе! И беше, и това беше, да, и трябва да ти кажа, че беше, веднъж Дони беше водещ в шоуто на Слави. Не, в шоуто на Слави, тогава. Да. И тогава бяхме заедно, примерно шапка на цветни петна, двамата, да, един друг. И Слави каза, човече, затварям с очите, не мога разбера кой пее, разбираш. И беше така, голяма забава. Сегашната ви среща, той беше ето ни пак тук. Опа, чакай, върни. Ето, да, сте пак заедно. Ето, тук пеем заедно. Той е по-слаб. Не, ти си по-слаб от него. Тук съм по-слаб, да, но виж, нещата се промениха. Да. А, бежи си сладолета, да, сме правили. Бежи си сладолета. Какво си ме зяпнал? Защо все в мене гледаш? Върви си ти по пътя и бежи си сладолета. И той се беше съгласил. Намерихме две еднакви такива, нали, рокаджийски тениски, нали, да, като виж. Но те не мога да разпознаеш, да, верно, кой е. Леле. А виж, Славчо отзад на китарата. Да, да. То не е китара. Ето някаква... Това е някаква мандолина, ватка. Мандолина, ватка. Така, той понеже голем съм удар, най-малко. То при него всичко е, да. Това е жесток образ. Да. Човек... Трябва да кажа, че просто и гримьорите много се запават от тия неща. Не има жестоки гримьорки. Когато има прилика. Сега, ако... Не знам, в Инстаграм може ли да дадеш? В моя Инстаграм аз качвам от образи, които, да, нали, правя, нали, се примуса. Кирил Петков много хубав ми се получи, нали, защото политически образ, нали, почваш да търсиш, нали, опции, варианти. Да, как си разработваш образа? Ами, отстрани от сценария, защото той, ами, си... Да, не, ти трябва да хванеш, тъй като имаш скетчите, да кажем 3-4 минути, нали, ти трябва да хванеш нещо много характерно за много кратко време. А правиш ли го пред някой, който да ти каже, ей, Мариана, и това да добавим, и това, ами, да махнем? Актьорите помагат ли си? Как? Не толкова, по-скоро с Краси, да, сега са някакви неща, какво мислиш за това? Да, обсъждате, да. Но той ми каза, прямо, ей, днеска забрави, прямо, там е много характерно, което аз го правя с устата, ни. Вижте, защото Кирил Петков, защото винаги леко усмихна така. Знам дали сега ще направим, ще ходим, защото той говори на мен. Ще направим, ще ходим, да видим сега какво е. Вика, забрави, вика, защото коренето е ясно, забрави това с устата да го движиш. Ето това, днеска е клашъра от... Това свой си играл? Да, клашъра, да. Ето го, да. А можеш и да правиш това с ръцете му, дето той така? Да, не, така с... Днеска бях седнал, защото имах един-два пъти съм го правил до момента и се съм пред стена, за да показвам, нали, да, топ 10 на така. Да. Той няма много характерни неща. И примерно леко има много лък, което аз съм го засилил, нали, като сега искам в тази класация да ви покажа. Да, клашъра. Нали, за да можеш, защото съм клашъра. Нали, тоест, хващаш нещо, леко го преекспонираш, за да можеш да... Ето това е готиното на образа, когато е преекспонирано. Защото е скетч, нали, да. По-нататък гледам, че голям успех има Корнелия Нинова. Тази мамина убавица. Значи, ето тук, да, ако цъкнеш. Това нямате мишка с маковете и ви е голема мъка. Ето, има, да. Ето е, да. Мамина сладка убавица. Чека като от комик се така, казва. Точно, така. Ако върнеш, ето тук, Али Бегов е много смешен, се получава винаги. Ето го виждам. Ричи. Ричи, да. Ричи. Както така, той че открил, нали, понеже той бил Рич Али Бегов, нали, с... Рич? Да, да, и за това ресторант му бил Дързо си мусака. Жестоко, да, човек. И нататък вече. Ето, промя тази снимка, много готина, ако се успееш да я цъкнеш. Това е... Това съм си вкъщи. Това съм си вкъщи. Имаше някакъв филтър, такъв, който Александрина ме снима и ми го направи. Да. И виж, и аз само бях написал, имате ли алергозан? И му пожаха да ми звънят някакви хора. Какво се е случило? Къде че си, да, че съм се подул? Топа, доколко се подуеш тази усмивка, нема ти е...
Иначе се стои хубаво, защото виждам и с дълга косичка тук, нали, съм мамин с ловец. Така че, ако скри го това, ще ето тук, тук е нещо средно. Кой от тия образи са ти е най... Васил Левски и Христо Ботев, видиш кой е много специфичен. Да, устротата на погледа на Ботев, но трябва да е Левски. Но, за съжаление, това е всъщност принц Хари трябва да играе. По някой път се получават и други такива... Да. Мога ти кажа любим. По някакъв път нещо се ражда и то става супер готино, то става любимо последното. Нали? Да, всички са ми да, любими, защото съм правил съм много неща по пътя. И не мога да кажеш кое ти е любимото. Ето ти го Гого Лозанов. Определено е... Това е много силно. Да. Между другото, Гого Лозанов ме е канил на обяд, каза, че много му харесва това. Така. Той има много хубаво чувство за хубаво. Да, той, много... нали, понеже длъжността му беше такава, че това хората смятаха, че не е. Викаше, че 6 години биология била учила, нали? То погледни. Само, че леко брадица с брадата гледа тук. Няма тя хормонално дебалансирана жена. Нали, това, не, това е художествената интерпретация. Да, ти виждаш брадата, да, но това не е така, нали? Пада ли жесток смях, като се съберете? Да, наистина. Това, което... много хора ме питат да е сега, защо не чуват... по време на шоуто винаги се чували моя смях, винаги, когато аз съм се смяла. Аз към, когато нещо е... Тук съм гала, виж каква съм сладка. Ей, сега като кажа твоя смях, аз имам един случай с тебе. Бях в публиката на шоуто на Слави. Това не си спомням кога е било. Нещо, може от училище са ни водили, водиха на групи, може нещо такова. На колко години си бе? На 30. На 30? Ми на 30 съм. Аз малко да се напънаш, съм ти баща. Ами да. Даже ако съм циганин, съм ти направил баща. Ти си ми да, ти направил си ми баща. Бяхме в шоуто на Слави. Водили са ни от училище хора, разбирате ли? Ема не, аз не съм бил 7 клас, като са ни заведени. Но 10-ти, примерно съм бил. От училище са ви водили на шоуто на Слави? Да, мисля, че имаха такива групи. Кое това училище, бе? Те на опера не ви водят, завели са ви на шоуто на Слави. Не, водиха ни един път на операта. Което беше същото като шоуто на Слави, да? Ага. Но на паузите да не знам преше. За кое е добре, за нас ли или за тях? И тогава си спомням, че Краси правеше някакъв образ, а ти се счупваше там на един стол, разбиваш се от смях по едно време, Краси вече там някакви шеги, но те не му се получаваха добре, но ти обаче се счупваше от смях, а аз вече спрех да гледам Краси, защото той трудно беше, бях на първи труден, той гледа в камерата. Той не се вижда веднага. Да, тако, обаче виждам тебе. Виж, трябва да си помагаме. Трябва да си помагаме. 5 минути със смях само на тебе. Виж, изобщо не на Краси, само на тебе. Трябва да си помагаме, защото понякога е много тегаво. И трябва да, нали, да. Някакъв път е смешно, ти продължаваш, нали, и си помагаме си взаимно по този начин, да, защото ето е доктор Емилова, ето ти е тук. Нали. Защо трябва да погледни тия вежди, човек? Ма това пак отблизко, затова се вижда, защото иначе трябва да си обръсна вежите с специално. Снимай ги отдалеч от другия път и напиши за заради тото отдалеч. Каква ръка да имам, бе? 2 метра ръка, виж, това е така. Ще ти кажа един трик на телефона, да ти оставаш и... Доктор Енчев, ето ти го тук долу. Да. Да. Чувач. Даже виж, даже се виждаш как телефона си снимам наобратно. Да, аз го видях даже горе в това на първия женски образ. Да. Тук съм с Тома Биков, са ли Реза, нали виж кое? Да. Лошо му е станало сигурно. Лошо. Какво да бъде, нали? Да, кажи ми за настроението, за настроението отзад в повечето пъти ли е така, както го виждаме? Викаш един приятел, вика, ви имате най-хубавата работа. Отидете, потанцуват ви балерините. А, дега. Бенда ви посвири. А, дега. Със Слави са посмеете и после приберете. Викам, дай ни платят за всичко това. Дай пари взема за всичко. А имаш един период, когато за актьорските вечери сега нещо не достигаше за мене време. Нали? Да, и един приятел, се разпростираха. Един приятел разправя, по твоето най-хубаво, че си и на първия ред и ги гледаш. Нали? Викам, дай-ка само трябва да се разгримирам. Тогава, обиждал ли си се, ако не остане не, време за теб? Не съм се обиждал. Това е професионална преценка. За какво се обида? Аз съм отишъл на работа, нали? Да. При това, примерно, материал, който знам, че следващата седмица ще направя. Тоест, не го мисля, защото по някакъв път не идва в последния момент, измисляш си някакви неща до фантазираш. Така ти е по-спокойно. Нямам проблеми, защото нямам комплекси по отношение на това, защото аз имам своята сценична работа, театрална, която така нещо се случи. Да. Без значение дали случва се да падат представления, нали? Какво да се обида, че са паднали представления. Да, верно, това е много добра аналогия. Ами няма какво да се обида. Така се е случва. Да. Особено сега в по-гадните години са с COVID, нали, където играеш на 50%. Играл съм на 30% хонорар.
защото близо 30% публика. В един момент викам, дайте да не взимам този хонорар, просто го пазете за някой друг път, защото той е толкова нисък, нали, на 30% като играеш, че да приемем, че просто съм го играл пробоно, нали, така. В същото време, сега искат ли докато са на 30% публика да не играем? Викам, не, не искам, защото остава тези хора да им затвориш и това удоволствие. И тия 30%. И аз съм играл на много ниски пари. Да. И, играл съм за пари, каквито в надпис още не съм играл като студент. Играл съм за 120 лева човек. За 120 лева съм играл, при положение, че... Мария Мачев. Да. И да, така е. И трябва, трябва да направиш тези жертви. Трябва да... това, е твой, това е моята цена, която аз плащам за това, че съм имал години, които съм взимал добри хонорари. И не съм се оплаквал, но сега моментът е такъв. Да, не мога да го правя в, 10 пъти в месец. Но един път или два пъти в месец, когато се е случвало, съм играл на такива хонорари, когато биле, нали, сумата ми за гориво, за отида с колата била повече, отколкото е да отида да, го изигра, но смятам, че така трябва. И не ми пречи това. Но разбира се, това го казвам, защото аз имам и друга заплата, която върви. Да. И това трябва да си го кажа. Ние трябва да сме реалисти. Нали? Ако ти нямаш ежедневния, тази ежедневна сигурност, която аз имам вече 15 години, едва ли бих могъл да се разкрия творчески толкова много. Да. Защото иначе аз иначе ще бъда на касата с пип. Да. Пип. Да, да, да. Защото моята... Али ми казвам, татко, ти си много добър актьор. Сказвам, да, до калотина. След това аз съм просто един шофьор. Мога на тир да бъда в Америка, Чикаго, ще въртим, много съм добър. Да. Аз като шофьор съм много добър, наистина. Да. За тир не знам, но ако ми опре ножа до кокала, както и ако се случи така, че аз не мога да изкарвам достатъчно пари като актьор, аз нямам проблем, ще ми е много тъжно, ще ми е много мъчно. Така е, да. Нямам проблем да се откажа и да отида на пип. Пип, да, ясно, но да кажа, че не мога да кажа на децата, деца, вие тази днеска няма да ядете, защото баща ви актьор и той е много велик в момента. И просто така се е случило, че не ме роли за него. Но... Знаеш, че съм си мислил, че някой път някои хора го правят така. Да, знам го. Аз за това го казвам. Ето тогава ми е ставало много тъжно за хората около тях. Не точно така. Защото твоя личен егоизъм тук няма никакво значение. И по някакъв път в началото, когато бяхме аз и Виктор и Краси, Краси още нямаше деца. Благодаря. Имаше някакви неща, които казвам, пичо, аз това не мога да го кажа по телевизията. Но много ми е остро. Не заради друго. След някой друга година децата ми ще влизат в интернет и ще чуят за тези глупости. Има неща, които са глупости. Нали? Има деца с едни колеги. Съм се поскарвал от сценаристите, от малките тогава. Нали? Има бама, които вече не са в екипа, с които. Към пичо, това е много грубо. Няма как да кажа. Много е грубо. Да. Нали, имало е случай, когато викам, добре, казвам го, но сме сигурни, че слагаме пегел, нали? Да. Нали, защото няма как. Казвам го, трябва за много, взрата, много добре. Да. Да, всички, които ни гледат сега. А те са стотици хиляди. Предполагам. Че не искам децата ми да се срамуват от мен. Не искам да се гордеят, но не искам да се срамуват. Тогава имаше ли деца? Имах време. Едно. Да, голямо. Да, Александрина, да. 2007 година тя се роди юни месец, аз октомври влезах в шоуто. Така че върва с Александрина. Имал си и също така щастието да станеш комерциално разпознаваем, когато вече си бил баща. Така е. Аз в момента има неща, които никога няма да кажа, да направя. Нищо от тези неща, които съм правил тогава, не съм се сетил, че ще имам деца. Да. И... имал съм този късмет, наистина. Да. Защото не съм знал как ще ме повлече нататък живота. Аз вече съм сгафил и съм моля това да не достигне на децата ми, но знам, че ще достигне. И затова почвам да търся някакъв... Всеки има път. Всеки има път, който трябва да извърви. Да, но почвам да си мисля, че това е техния. Техния път е това да видят аз как съм се дънил. Да, това също е. Да. Отварям скоба. По тия откази, за които те поканих и нали, си говорихме с тебе, оне ден не стана въпрос, понеже не репетирам във Варна и не съм бил на тази репетиция, стана въпрос нещо за наркотиците. И един младеж казал, аз много искам да питаме така само веднъж какво да видя, каква е емоцията. Да. И Милена, на наркотик ли? Просто, На наркотик да опитам. На наркотик, да. Извиняй, моля, се казва. Не те разбрах. Защото съм в потока, да. Да. И Милена и Росен, колегата от Театър София, с който работим Белов, нали, вика, настръхнахме всички. Да. Чакай малко сега. Нали. Това не е като да опиташ да се качиш без билет в градския транспорт за една спирка. Нали. Точно така е, да, наистина.
Има нещо много по-сложно, че това няма връщане назад, защото 2-3 години преди това с големите им бях им поканил Весела Тотева, авторката на Доза щастие, знаеш, журналистката от BTV, която, за съжаление, нали, почина, докато тича джогинг. 2-3 месеца преди това бях поканил, нали? Тя каза: Марианко, разбира се, за тебе, за децата ще говоря. Така беше много... много паметен момент, защото когато научиха, че тя е починала, те бяха в абсолютен ступор. Да. Нали? И като положение, че тя над 15 години е чиста. Нали? Така, така. И сега това се случва втори път. Ту-дум! Нали? И Милена ми звъни, аз съм във Варна, трябва да направим нещо, защото такъв въпрос се подигна. Викам, нормално, това вече е друго поколение. Да. Тя каже, се обадиш ли на Дел? Много добър избор. Абе, тази жена е жестока. Тя е жестока, бе. Жестока е. Браво, бе. И аз казвам, ще се обадя, звъна на Дел. Викам, Дел, кажи майка, той е майка. Да. Кажи да. Майка. Ако му не е килата майка, той е само майка. Да. Не, той оттам го прихвана. Така ли? Преди години оттам го прихвана. И кажи майка, викам, бе, така и така, и разказвам тази ситуация. Той казва, винаги. Да, той ще се дойде. Аз съм от 10 години, нали, абсолютно чист. Но не знам дали колко ще бъда полезен. Викам, не, аз първо те питам тебе дали ще дойдеш, дали си съгласен. Това трябва да питам родителите на децата, да не се получи, че някой пак е против. Това ще я кажа. Слава Богу, до момента. И дали са окей да се говори такава тема? Окей са да се говори. Аз ще го запиша този разговор, нали, за да е на някой да не ми каже, нещо сте премодулирали. Нали? Да, да. Няма да го пускам никъде, защото той е лична изповед, нали, която той ще сподели. Така. Като опит, той си има представление, страхотно дело, което прави в тая посока. Но какво искам да кажа? Че нашата мисия, нали, че тръгнахме от това, от какво ще се срамуваме, какво ще правим, той казва, аз се срамувам много от това, което съм правил, казва дело. Нали? Но, примерно, той разказа за случай с негов приятел, който там някаква баба го викнала, капе, виж ми внука, че нещо. Той казва, виждам един объркан човек, който вика, не е на себе си. И аз му казвам, аз казвам на бабата, ще дойда след 2 дни, сега да просто махнете нищо остро да не се удари. Оставете, а той е на някаква химия, която аз не познавам. Аз съм от 10 години, нямам нищо общо. Мога само да разпозная, че има голям проблем. Да. И след 2 дни, като се събуди, да, така е, да. Ще дойда да говоря с него. И си даваме, той казва, има и преди час, има неща, които вече не разпознавам. Как, за 10 години как нещата са променили. Но викам, ти бе, ти разкажи от твоя опит. Той казва, аз съм едно абсолютно щастливо изключение. Да, така. Защото не ходих комуна, нали, имам семейство, намерих си център, нали, всичко това. Да. Но казва, аз тичам всеки ден между 10 и 18 километра. Спорта. Защото след 10-я километр почвам да изпитвам онова удоволствие, което съм бил изпитвал, когато не е трябвало да върша глупости. Да. Или изкуството, съответно, е другото нещо. Спорта и изкуството. Да си намериш нещо, с което да се... Да, това, както каза този младеж, който ми от групата, който каза, че искал да пробва заради емоцията, ти ела на едно представление, се поклони на 200 души. Да, да виж това е емоция. Е, това е наркотик. Не, това ти трябва. Това е наркотик. Това са друса и колко щеш. Така е. Това е страхотен наркотик. Между другото, като каза преди малко, че си правил нещата на 30%, било то почти пробоно. Нали, така си го приел. Смятал ли си, че тогава, виж, това много ми е интересно, защото е свързано с поклона. Смятал ли си тогава, че това мога да се приеме и като инвестиция за след COVID тия хора да се връщат, водейки други хора? Това ни е била единствената мисъл. Това е много в анализ. Когато ние... Ти силно уче. Не, като Слави го каже. Ти силно уче. Точно така. Да, аз съм така. Сега ще кажа, каква е връзката с Слави тук. Когато решихме ние да правим Арена Армеец, аз го обявих в шоуто на Слави. Слави много се изкефи, аз не очаквах. Да. Много се изкефи, подава ми ръка, викам, а много хора са представили тук концерти, обаче викам, той нека си не е реагирал така, той казвам, добре, хубаво, заповядайте там и там. Бя чак, опъна ръка, стана, изправи се такъв, очаквайте, изкефи са много. И обаче става време за арената. Ние, аз си обявявам там, но мина 3 месеца и става време за арената. В този момент, това, което ние като организатори трябва да направим, ние нашия екип, който по това време е около 100 няколко човека за арената. Поглеждаш листовете, фактурите. Ай, такъв. Никакъв шанс. В смисъл, става въпрос за някакви безумни цифри. Mm-hmm. Безумни цифри, mm-hmm. пред които държавата, факта, че ти го правиш, тя не се прекланя. Не. Тук. Да се плати. Да се плати. Да. И викат ме за Врачанска вечер, виждаме се с Слави и си говорим на тази тема. Как върви, нали, концерта? Аз му казвам... Как върви, пълни се.
Да. Напълнили са. Напълнили са. Ага. Да. И аз викаме, ми, да, нали, нещата се продават, залата е почти продадена, обаче, викам, е, много е... Много сме назад. Навътре в морето сме. Брега е далеч. Спокойно, вика... вода има за всички. Да. Да. Той вика, ма това е така, бе. Вика, да не мислиш, че има, вика, избиване, нещо такова. Няма избиване. То е за... Да. Това го правиш, той това вика. Това го правиш, вика, за хората след време. Да, като кажеш, еди къде си, да дойдат, спомняки си онова. Като кажеш, аз съм в челопечене, да дойдат в челопечене. Да, нали? И от тези места... Инвестицията е пост, да. Точно така. И, но вика, най-хубавото е, викаш, виж като свърши концерта. Най-хубавото е поклона накрая. И наистина е така. И това е наркотик, който и вече 3 години са минали от арената. Не мога да спреме да мислиме как да си го набавиме. Ти си като Кирил Петков, не мога да спреме да мислиме. Айде бе, стига. Не можем да спрем да мислим как да си го набавиме пак този наркотик, но той да не е, нали, участие, някакво да, събитие. Арената наркотик. Арената, да, така, така е. Ще кажа ужасяващо, но ще го кажа като метафора, арената е кокаина на на музиканта. На изпълнителя. Да, защото другите малките клубове, те може да са и чаша джак. Но това е... Абстинираш бе човек. Искам да ти кажа, и в тия години на COVID е много гадно. Защото гладът не се задоволява. А знаеш колко си бил назад? Знаеш колко си бил назад? И имаш нужда пак да се надрусаш това и пак да си назад. Но в името на тоя поклон накрая. Но, но е... опита, който пък имате така с клубове, да, аз го смятам за много полезен. Както, нали, смятам за полезен добрите музиканти, ни говорим за Куко Бенд, нали, както са. Да, нали? Да. Може всяка вечер да свират кашове, но те свират, да, заедно вече над 20 години. Да, ужасно, и каквото и да дойде друг, какъвто изпълнител да дойде, те само им разхвърлят нотите. Нали? Те няма, да, никакъв проблем да направят, да, да, скандал Арена Армеец. Да, никакъв проблем. Е, това е жестоко. Да, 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 да. Такива, е, такива моменти, моменти, аз, нали, съм бил на всички концерти на Слави, които правиш и тук, да, в, в арената. Само като излезеш и кажеш, здравейте, тук ли сте? Нали? И тази няколко десетки хиляди ти отговорят, нали? Там пет, колкото знам, колко са били. То в един момент числото, да, няма значение. Няма, да. Но... тази емоция наистина е несравнима. Ние на това, на тези аплодисменти викаме бакшиша. Да, защото, да, всъщност изпълнителя няма... Е. Ние сме в ентертеймента, нали, в, да, обслужващата сфера. Нали? Mm-hmm. Сервитьора получава ли сервитьорката, нали, там, да, 10% от това, отидаш фризьора му дадеш това. А ние, и Сашко Кадиев, който е известен с... Абе, дали да ни им кажем накрая, които са доволни в едно кашонче да пускат на вен? Викам Саши, нали? И прямо импровизирали сме нещо, хората са забавлявали, да, накрая, да, порека, уважаеми зрители, вие, значи, вика, нали, сте платили сте билети за всичко това, което сте, нали, да, но да знаете, че имаше ни 20%, които сме импровизирали, за които не ви искаме пари. Айде, пробвам! Така че той много, много обича с тая смешка да минава, нали, че много са, викам, актьорите, които се раздават по сцената, като, защото, нали, потенциали, викам, да, ти си единствен, който се разлива по нея, нали? Абе, ма вие сте надал и такова. Много, так, много, так, много, так, с, много се сбавляваме с това. Да, и ми пожелавам ти аз на теб лично да си... Не искам да потребам нито метафорите, които да каза ти, но да, си, да си намериш адреналина, отново да имаш този, този адреналин и смисъл. Защото това дава много големи криле за следващи неща. Но, човека е направен така, че да лети. Единственият начин, по който може да лети, е чрез това, което обича да прави, да го прави все по-добре. И пред все повече хора. Това беше много хубаво за край. Много ти благодаря, че дойде на гости. И аз ви благодаря, че ме покарихте. Относно това за летенето, че... А те почват да гасат леко колега. Да, да. Като некога така беше по това време, помниш как гасат свет, да, гасат, да, свет, да, наши треси. Айде, вече ще метем. Да. Ще метем. Да, значи какви неща, кога си ги прибирали после? Не, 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 само дигни повече. Имаше една, има една много хубава притча такава за орела, дето израсна при кокошките. Нема да ти я разказвам сега, но така е. Дори птицата, която може да лети, ако не живее сред
такива, които летат, да, си да. Остава на земята. Да, нали, така че обкръжението също е много важно. Кокоша няма какво е казал по този повод. Какво? Нали, че и под най-пъстрата опашка на пълна се крие обикновен кокош и гъс. Благодаря, че ми беше на гости. И на мене. На вас този разговор вие нямате избор да не ви е харесал. Стотици, хиляди... Да не кажем десетки. Да не кажем десетки, които гледаха... Притото. Не бе, кажи го... Притото. С Мариан Баче! Ти! А, сега напада и тук.